16. Сет не забрави да й каже, че изглежда прекрасно. Тя наистина изглеждаше така, облечена в ярко червена рокля, която се спускаше като водопад по тялото й, а целият й гръб беше гол, с изключение на две кръстосани блестящи тънки презрамки. Също така не забрави, че трябва да се усмихва и да води безгрижен разговор, докато пътуваха към Вашингтон. Насили се да се отпусне. Да забрави за Глория. Щеше да се справи с нея така, както винаги се бе справил. Каза си, че тя не може да му вземе нищо друго, освен парите. Но знаеше, че се самозалъгва. Знаеше, че това е лъжа. Затова ли му бе намеквала Стела в съня му? Хрумна му внезапно. Не бяха само парите. Глория се стремеше не само към тях. Тя искаше да дълбае в сърцето му, да извади душата му, докато и най-малкото късче щастие изтече заедно с кръвта. Мразеше го за това, че се беше запазил, че не успя да го поквари. В известен смисъл винаги бе знаел това. Благодаря ти. Високо оценявам съгласието ти да изпиташ на гърба си цялото това неудобство. Той погледна Дру и хвана ръката й. Хайде, стига. Нали не съм всеки ден на подобни тържества? Не се срещам с кинозвезди и политици под път и над път. Има да се перча след това, добави с усмивка. Аз предпочитам да съм си у дома и да си седя на люлката на верандата. Ти нямаш люлка на верандата. Значи трябва да си купя. Напомни ми. Та значи предпочитам да си седя на въображаемата си люлка и да пия чаша хубаво вино, докато слънцето залязва. Заедно с теб, довърши на Умдро. Каквото и да говореше, нещо не бе наред. Познаваше лицето му много добре. Толкова добре, че ако затвореше очи, можеше да го нарисува в съзнанието си. В очите му имаше тревога. Сет криеше нещо от нея, нещо, което силно го безпокоеше и измъчваше. 2 часа, каза тя. Ще стоим 2 часа и си тръгваме. Както кажеш, Дру. Ти решаваш колко да стоим. Ако питаш мен, никога нямаше да отида. Но няма начин да го избегна. Този път и двамата се бяха съюзили срещу мен. Чудя се дали изобщо някога ще достигнем до момента, в който родителите ни няма да могат да ни изнудват емоционално, за да направим нещо, което не искаме. Тя говореше за своите родители, но думите й го накараха да мисли за Глория и страхът отново сви стомаха му. Това е само едно обикновено празненство, скъпа. О, деда беше само това. Празненство е, когато отиваш да се развличаш, да се веселиш, да се отпуснеш и да се наслаждаваш на компанията на хора, с които имаш общи неща. Аз нямам нищо общо с тези хора, Сет. Може би никога не съм имала. Майка ми иска да те покаже и аз трябваше да й позволя това, защото ме е отгледала и облякла тази вечер. Изглеждаш страхотно. Но трябва да се съгласиш, че аз също изглеждам добре. Как бих могла да отрека? Но не се опитвай да ме ободриш, няма да помогне. Въпреки това благодаря. Обещавам да ти върна жеста и да направя същото за теб на връщане, когато ще си изцъклил поглед и ще бъдеш неадекватен, защото ще са те разпитвали и измъчвали на колелото като Светата инквизиция. Това означава ли, че за теб има значение какво мислят те за мен? Разбира се. Развеселена, тя извади червилото си и не видя как челюстта му се стегна. Искам всички тези хора, които изразиха своята лепкава и лицемерна симпатия към мен, когато се разделих с жена, всички онези, които очакваха да направя гаф или да кажа нещо неподходящо, което щяха да дъвчат до безкрайност на следващата вечеря, да те видят. Искам да ги накарам да си кажат, о, Дру със сигурност си е стъпила на краката и се е оправила. Виж я ти, не си е губила времето. Хванала и майстор Огиова не звезда. Звезда младият майстор. Б. Пехре. Напрежението се пренесе от врата към гърба му и беше толкова силно, че той не успя да го отхвърли. Значи аз ще бъда нещо като символ за твоя настоящ статус, успя да каже и се опита да бъде весел. Тя начерви устните си и затвори червилото. И то много повече, отколкото диаманте на огърлица от Хари Уинстън. Доста е жалко, тъпо и женско, но не ме интересува. Знаеш ли, за мен беше голямо откритие да осъзная, че все пак приличам на майка си, щом искам да те покажа на тези хора. Не можем да избягаме от потеклото си, нито от гените. Колкото бързо и надалеч да тичаме. Но е депресиращо. Ако е така, ще трябва да скоча от някоя скала. Нямам никакво намерение да пропилея живота си, като участвам в благотворителни комитети и в четвъртък следобед давам чай за знатните дами на Вашингтон.
Нещо в мълчанието му я накара да протегне ръка и да хване неговата. 2 часа, сет. Максимум. Твоя воля. Няколко минути след като влязоха в балната зала, Сет получи първата си представа за предишния живот на Дру. Групи от хора се движеха, смесваха и преливаха една в друга под звуците на 12-членен оркестър. Декорът беше патриотичен, преобладаващите цветове бяха червено, бяло и синьо. Такива бяха цветята, покривките на масите, балоните и знамената. В центъра на залата се извисяваше огромна сладоледена скулптура на американското знаме, изваяна така, сякаш то се вееше от вятъра. Повечето от женските рокли бяха със същите цветове, но накитите бяха предимно бели, в изобилие и под формата на диаманти и перли. Всъщност, дрехите бяха консервативни, традиционни и много, много скъпи. Беше нещо като политическо рали, състезание, надпревара, оприличи го Сет. Отчасти празненство, отчасти мелница за клюки. Можеше да ги нарисува с акрилни бои, помисли си той. Всички тези наситени цветове и форми, облени от ярката светлина на кристалните полилеи. Друсила. Катерин изникна неочаквано до тях, облечена в морско синьо. Изглеждаш прекрасно. Но не говорихме ли да облечеш бялата рокля на Валентино? Тя целуна дъщеря си по бузата и с едно снисходително те прекара ръка по косата й. Здравей, Сет. Тя му подаде другата си ръка. Прекрасно е, че те виждам отново. Страхувах се, че трафикът ще ви забави. Толкова се надявах двамата с Дру да дойдете още преди уикенда, така че да не става нужда да карате по този ужасен път. Сет за пръв път чуваше за подобно предложение, но веднага влезе в час. Благодаря много за поканата, но не можах да се освободя по-рано. Надявам се, че ще ми простите и ще запазите един танц за мен. Така ще мога да кажа, че съм танцувал с двете най-красиви жени в тази зала. Не е ли очарователен? Катерин леко порозовя. Можеш да бъдеш сигурен, че ще го направя. А сега ела с мен, трябва да те представя. Толкова много хора искат да се запознаят с теб. Преди обаче да успее да го отвлече, бащата на Друсила застана пред тях. Беше представителен мъж с сребриста коса и засенчени, подозрително шарещи кафяви очи. Ето я и моята принцеса. Той притегли Дру в силната си и любяща прегръдка. Закъсняхте и аз се притесних. Не сме закъснели. За Бога, остави момичето да си поеме дъх, нареди Катерин и дръпна Проктър за ръката. В един миг Сет си представи как кучето Уитле сдърпа Анна за полата и се мъчи да се завремеш до нея и някой, който се опитва да я прегърне. Проктър, това е кавалерът на Друсила, Сет Куин. Радвам се да ви видя най-сетне. Проктър пое ръката му с здраво ръкостискане. Тъмните му очи спряха настойчиво върху лицето му. Сякаш го изучаваха. Радвам се да се запозная с вас. Продължаваше да държи ръката му. Сет започна да се пита дали няма да играят на канадска борба, когато той най-накрая я пусна. Жалко, че не можахте да намерите време да дойдете за уикенда. Татко, вината не е на Сет. Казах ти, и на мама казах, че аз не мога. Ако... Магазинът на Дру е страхотен, нали? Прекъсна я Сет. Тонът му беше безгрижен и весел, докато вземаше шампанско от таблата на преминаващия покрай него сервитьор, подаде първата чаша на Катерин, сетне на Дру, на Проктър и накрая взе за себе си. Не мога да се произнеса по отношение на всички аспекти на бизнеса, но говоря от естетична гледна точка. Тя е използвала пространството и светлината перфектно и е разгънала цяла гама от цветове и материали. Окото на всеки художник би било задоволено от онова, което е направила. Е, аз и се възхищавам, като художник на художник. Трябва да бъдете много горди с нея. Разбира се, че сме горди. Усмивката на Проктър стана остра, кисела, почти убийствена. Тя казваше, Дру е моя дъщеря, ти какво си мислиш, бе? Точно толкова ясно, колкото и дърпането на Катерин за рукава преди малко. Друсила е нашето най-скъпоценно съкровище. Не би могло да бъде друго яче, съгласи се Сет. А, ето го там и дядо. Сет. Дру хвана ръката на Сет. Трябва да те запозная с него. Разбира се. Той се усмихна сияйно на родителите й. Извинете ме за минута. Ще се видим пак. Ти си бил много печен в ласкателствата, прошепна му тихо Дру, докато се отдалечаваха. Впечатли ме. Завършил съм курс по такт и дипломация. Мисля, че Фил е виновен за това. Можеше все пак да ми споменеш за поканата за уикенда.
Да, извинявай. Трябваше. Реших, че по този начин спасявам и двама ни. А вместо това майте насадих на пачи яйца. По пътя към масата, където сенатор Уиткомб седеше като истински монарх, заобиколен от цяла свита придворни, ги спряха поне дозина пъти. Всеки път Дру разменяше целувка или ръкостискане, след което го запознаваше и се освобождаваше много елегантно от гостите. Ти също си много добра, рече Исет. Иде ми отръки по рождение. Здравей, дядо. Тя се наведе и целуна един възрастен, хубав и добре сложен мъж. Има наблюдателен, внимателен и остър поглед, реши Сет. Като боксьор, който доминира на ринга както с мускулите, така и с ума си. Косата му беше гъста и остра, с цвят на олово, а очите бяха блестящо зелени като на внучката му. Очевидно от него бе наследила удивителните си очи. Той стана на крака и хвана лицето из двете си ръце. Усмивката му бе магнетична и заразителна. Ето го и моето най-хубаво момиче. Ти казваш това на всяка от твоите внучки. И го мисля всеки път, когато го казвам. Къде е този художник, за който майка ти ми продъни ушите? Сигурно е този. Докато държеше рамото на Дру с една ръка, той подаде другата на Сет. Е, ти въобще не приличаш на идиот, момче. Опитвам се, сър. Дядо, какво говориш? Спокойно. Според мен си достатъчно умен, щом си прекарваш времето с това хубаво нещо тук. На твое място аз щях да направя същото. Сет се разсмя. Напълно съм съгласен, сър. Представям ви, сенатор Уиткомб, Сет Куин. И престани да ме объркваш и зле поставяш, дядо. Това е единствената привилегия на един стар човек, да затруднява и обърква внучките си. Много ми харесва вашата работа, обърна се сенаторът към Сет. Благодаря ви, сър. И на мен ми харесва вашата. Устните на Уиткомб се свиха за миг, а бузите му се набръчкаха, но Сет не се отпуснаха в усмивка. Това момче, освен вкус и ум, има и твърд характер. Ще видим. Моите източници ми докладваха, че с картините си вадите прилични пари за живеене. Спокойно, обърна се Сет към Дру, тъй като тя понечи да се намеси. Щастлив съм, че мога да живея, като върша онова, което обичам. А както се отбелязва във вашата биография, вие сте голям спонсор на изкуствата. Значи разбирате и оценявате изкуството заради самото изкуство. Финансовите постъпления са на второ място. Строите лодки и яхти също така. Когато мога. Моите братя са най-добрите проектанти и строители на дървени плавателни съдове по цялото източно крайбрежие. Ако посетите отново Сейнт Кристофър, може да наминете и да се уверите лично. Може и да го направя. Дядо ви е бил учител. Така ли е? Да, отвърна безизразно Сет. Беше. Най-почтената и благородната от всички професии. Срещнах го веднъж на един политически диспут в колежа. Беше интересен и оригинален човек. Осиновил е три момчета, нали? Да, сър. Но вие сте син на дъщеря му. Така да се каже. Нямах щастието да бъда с дядо ми през целия си живот, така както Дру има щастието да е с вас. Но неговото влияние върху мен е много силно и е оставило дълбоки следи. Надявам се той да е поне наполовина толкова горд с мен, колкото аз с него. Дру сложи ръка върху рамото на Сет, понеже почувства напрежението, което го бе обзело. Ако нямаш нищо против, бих искала да танцувам, Сет. Разбира се. Извинете, сенаторе. Аз ти се извинявам, рече Дру, когато той я прегърна и двамата се понесоха по дансинга. Моля те, не се сърди. Няма защо. Напротив. Има. Но той си е такъв. Това е в природата му, да задава въпроси и да изисква отговори. Професионално изкривяване. Той обаче не искаше да ме пече на бавен огън като баща ти. Не. Той няма това чувство за притежание и власт, и освен това е по-склонен да ми позволи да вземам сама решенията си, да се осланям на собствените си инстинкти. Харесва ми. Това, помисли си Сет, всъщност беше част от проблема. Защото бе видял един интелигентен и проницателен мъж, който обичаше своята внучка и искаше най-доброто за нея. Което автоматично водеше до заключението, че тя също очаква най-доброто за себе си. А най-доброто едва ли бе издънката на един баща, когато никога не бе срещал, и една майка, която имаше склонност към алкохол и изнудване. Той обикновено е по-изтънчен, отколкото сега, обясни Дру. И много по-умерен, толерантен. Но историята жена го вбеси. Сега предполагам,
че ще иска на всяка цена да ме предпази от онова, в което се забърквам. Защо просто не си тръгнем? Бягството не е решение на нещата. Повярвай ми, опитвал съм го. Прав си, и освен това е много неприятно. Когато музиката спря, тя извърна глава назад и видя зад гърба си Джона. Ако не е едно, ще е друго, рече тихо Дру. Все още ли си въоръжен с такт и дипломация? Ще ти трябват изключително много за тази среща. Имам ги в изобилие. Дай ми малко назаем, рече Дру и устните й се извиха в студена, безразлична и нищо не казваща усмивка. Здравей, Джона. А това е Анджела, нали? Дру. Джона понечи да се наведе и да я целуне по бузата, но зърна в очите и хладно и блестящо като острието на кама предупреждение, което проблесна за част от секундата, но бе достатъчно да го спре. Затова се задоволи само с учтиво ръкостискане. Както винаги изглеждаш чудесно. Аз съм Джона Стубен, представи се той на сет и му подаде ръка. Аз съм Куин, Сет Куин. О, да, художникът. Чувал съм за вас. Моята годеница Анджела Дауни. Поздравления! Дру знаеше, че повече от дозина очи са приковани в нея. Дори чувстваше физически как погледите им пробождат кожата й. Но запази изражението си учтиво, макар и безизразно. Желая ви всичко най-хубаво, рече тя, като се обърна специално към Анджела. Благодаря. Анджела не пускаше ръката на Джона, която държеше здраво със своята. Видях две ваши картини на изложбата за съвременно изкуство в Смитсониан миналата година. Едната беше нещо много лично, стара бяла къща, клонести дървета, хора, които седяха около огромна маса за пикник, и кучета в двора. Беше прекрасна и толкова искрена. Благодаря. Картината се казваше «Моят дом», спомни си Сет. Онзи, който пазеше в паметта си, беше една от многото картини, нарисувани по памет. А как върви твоят малък бизнес, Дру? Попита Джона. И животът на бавни обороти. И двете вървят отлично. Наслаждавам се да работя и живея сред хора, които не се преструват всяка сутрин, че съм единствената за тях и преди да са изтрили целувката за довиждане, се хвърлят в постелята на друга. Така ли? Джона пусна това директно обвинение по край ушите си, но усмивката му охладня. Останах с впечатление от думите на родителите ти, че скоро ще се върнеш. Грешиш. Те също. Сет, бих искала да подишам малко свеж въздух. Тук е прекалено задушно. Добре. О, Джона, искам да ти благодаря за това, че си такъв съвършен задник. Сет се усмихна на Анджела. Надявам се да сте щастливи заедно. Това не беше нито тактично, нито дипломатично, смъмри го Дру, докато се отдалечаваха. Мисля, че съм се научил да наричам задниците с истинските им имена откам. А това, че се удържах да не го изритам по топките, когато нарече магазинът и малък бизнес, сигурно е благодарение на влиянието на Етан. Изобщо от всички съм взел по-малко. Искаш ли да излезем на терасата? Да. Но, моля те, остави ме за една минута. Бих искала да остана сама, за да се успокоя. Сетне ще направим останалите задължителни визити и кръгчета и изчезваме от тук. Звучи ми чудесно. Той я наблюдаваше, докато излезе на терасата, но преди да си намери някакво местенце, за да се покрие, Катерин го залови и Сет бе принуден да танцува с нея. Навън Дру си пое два пъти дълбоко въздух, сетне отпи глътка от шампанското, което бе взела със себе си. Градът, помисли си тя, въпреки светлините и гледката, ширнала се пред нея, я задушаваше. Нима продължаваше да се чуди защо бе избрала точно Сейнт Кристофър, за да избяга. Та там въздухът беше истински чист. Друг опнееше да седне на своята веранда и да почувства приятното задоволство и удовлетворение след дългия работен ден. Искаше да знае, че Сет е до нея или скоро ще бъде. Колко странно, че можеше да види тази картина, този въображаем образ съвсем ясно в мислите си. Можеше да го види как се повтаря ден след ден. Година след година. А колко и бе трудно, почти невъзможно да извая образа на живота, който бе водила преди. Всичко, което си спомняше, беше тежестта на моменти като този. Друсила. Тя погледна назад и се опита да потисне въздишката, а също и неприязента, когато видя Анджела да се приближава към нея. Хайде да не се преструваме, че имаме какво да си кажем, Анджела. Лицемерните игри и сценки са запред тълпата. Има нещо, което трябва да ти кажа, Друсила. Нещо, което исках да ти кажа отдавна. Дължа ти извинение.
Дру изненадано вдигна вежди. За какво? Никак не ми е лесно. Ревнувах те. Негодувах срещу това, че ти щеше да имаш онова, което аз исках. И трябваше да докажа, че спя с мъжа, за когото щеше да се омъжиш. Обичах го, исках го, така че направих всичко, позволено и непозволено, за да го имам. Е, сега вече е твой. Дру вдигна ръка. Проблемът е решен. Не ми харесваше да бъда другата жена. Да дебна, да се промъквам, да се задоволявам страхите, които оставаха след теб. Убеждавах сама себе си, че ти си виновна за всичко, защото само по този начин можех да живея. Трябваше да те извадя от играта. Тогава Джон и аз щяхме да сме заедно. И го направи много успешно. Дру се обърна и се подпря на перилата. Възхитена съм. Да, направих го нарочно. Беше импулсивно. Беше нещо, за което съжалявам и. И още тогава съжалявах. Не трябваше да го правя. Не трябваше. Ти беше потърпевшата страна, а аз изиграх мръсна роля. Нараних те и те оскърбих незаслужено. Съжалявам. Прости ми. Защо се извиняваш, Анджела? Защото те гризе съвестта, или защото искаш да разчистиш мръсотията, преди да се омъжиш за Джона? И двете. Поне беше честна, помисли си Дру. А тя уважаваше честността. Добре, приемам извиненията ти. Върви по пътя си и не прави повече грехове. А той дори нямаше смелостта да дойде, да ме погледне в лицето и да ми се извини като теб. Да признае, че е сгрешил. Защо си се свързала с подобен тип? Обичам го, отвърна просто Анджела. С всичките му добри и лоши качества. Те вървят заедно с него. Да, изглежда наистина го обичаш. Желая ти щастие. Искрено. Благодаря. Тя тръгна, но се обърна и добави. Джона никога не ме е гледал така, както Сет Куин гледа теб. И мисля, че няма да го направи и след 100 години съвместен живот. Така че всяка от нас е получила онова, което заслужава. А една от нас, помисли си Дру, получи повече от онова, което някога е искала. Сет беше напълно изтощен, когато двамата с Дру се прибраха в нейната къща край реката. От шофирането, от напрежението, от мислите, които се блъскаха като гръмотевични облаци в главата му. Много съм ти задължена. Той обърна глава и я погледна, без да разбира. Какво? Благодаря ти за това, че бе толкова внимателен и тактичен през цялата вечер. Разпитът на дядо ми, самодоволството на бившия ми годеник, майка ми, която само цвилеше, изправена на задните си крака около теб, сякаш ти беше отличеният с първа награда жребец. Благодаря ти заради всички въпроси, намеци, спекулации и подпитвания, които издържа. Мина успешно през ситото на критиката. Е, ти нали ме предупреди? Той свира мене и отвори вратата на колата. Баща ми беше доста груб на няколко пъти. Не особено. Той просто не ме хареса. С ръце в джобовете, Сет тръгна с нея към предната врата. Останах с впечатлението, че той всъщност няма да хареса никой мъж, който се приближи до неговата принцеса. Не съм никаква принцеса. О, захарче, когато една фамилия има политическа власт и пари в подобни размери, това я превръща в империя. Тогава ти неизбежно си принцесата. Само че просто не искаш да живееш в кулата от слонова кост. Не съм онова, което те си въобразяват за мен. И не искам да продължават да настояват да бъда. Нямам намерение да им угаждам, нито да им вървя по гайдата, нито да задоволявам желанията и изискванията им. Сега това е моят живот. Ще останеш ли? Тази нощ. Ами да, като начало. Той пристъпи заедно с нея в къщата. Не знаеше какво да прави с отчаянието, с неочаквания страх, че може да загуби всичко, което се бе опитал така упорито и трудно да постигне и задържи. Сет я притегли към себе си, сякаш да се увери, че може да задържи поне това. И чу подигравателният смях, който отекна в главата му. Трябва да. Той притисна лицето си към извивката на шията й. Подяволите. Имам нужда от... Какво? Опитвайки се да го успокои, тя прекара ръце по гърба му. Какво трябва да направиш? От какво имаш нужда? От толкова много неща, помисли си Сет. Повече, отколкото съдбата можеше да му позволи да има. Беше сигурен в това. Но за сега, за тази нощ, онова, от което имаше нужда, беше само едно. От теб. Той я завъртя, подпря гърба и на вратата с едно движение, бързо и неочаквано като мигване. Устните му прекъснаха въздишката на изненада с една дива целувка, която стигаше до свирепост.
Имам нужда от теб, повтори, като я гледаше с широко отворени изумени очи. Тази нощ няма да се отнасям с теб като с принцеса. Той вдигна роклята и нагоре до кръста и ръката му, корава и гореща, се мушна между бедрата й. И ти самата няма да искаш да го направя. Сет. Тя се хвана за раменете му. Беше доста изненадана и объркана, за да го отблъсне. Всъщност, дори не й мина през ума. Кажи ми да спра. Той сграбчи и преплете пръстите й със своите. В нея избухнаха паника, изкушение, вълнение, които се смесиха с неизпитвано до сега удоволствие. Те сякаш я вдигнаха от земята и тя преодоля земното притегляне. Не. Дру се остави на полета, въпреки че главата й шумеше. Няма да спираме. Аз ще взема онова, от което се нуждая. Той свали една от тънките презрамки, така че роклята се свлече до върха на гърдите й. Ти може да не си готова за онова, от което имам нужда тази нощ. Не съм стъклена, нито чуплива. Дъхът ти клокочеше в гърлото. Не съм слаба, нито страхлива. Макар да трепереше, очите й бяха ясни и не се откъсваха от неговите. И може да не си готов за онова, от което имам нужда тази нощ. В такъв случай ще трябва да го открием. Той отново я завъртя, притисна я към вратата и захапа врата й. Тя извика, като се подпря с юмруци. До сега бяха правили любов нетърпеливо, с огромна нежност и дори с смях. Но Дру не познаваше тази любов, чрез която отчаянието, което го изпълваше, напираше да излезе. Отчаянието беше безмилостно, безпощадно и грубо. Тя не знаеше, че то може да се пренесе и у нея и да я обземе, така че да почувства същата убийствена сила в себе си. Или че може да се наслаждава на пълния си отказ от самоконтрол и разум. Сет атакува усещанията и я остави да се гърчи над останките. Смъкна и другата презрамка, така че роклята падна в краката и на пода като червена лаквичка кръв. Дру беше сложила сутиен без презрамки и жартиери с дентела в цвят на шампанско, съвсем оскъдни бикини и високи сребристи обувки. Когато той я обърна и погледна, пръстите му се забиха в раменете й. Сега тя цялата трепереше, а кожата й беше влажна и гореща. В очите й се четяха увереността и познанието на жената, събирани хиляди години от хиляди прабаби. Вземи ме в леглото. Не. Той обхвана гърдите й. Ще те взема тук. Ръцете му сграбчиха бедрата й, повдигнаха я и я поставиха върху му. Устата му опустошаваше нейната, докато ръцете му неспирно преминаваха от дентела към кожа, от кожа към коприна. Кръвта му кипна до краен предел и той й предаде тази огнена жар с устните си. Искаше да я погълне цялата, докато измъчващият го, разяждащ го глад бъде заситен. Искаше да освободи съзнанието си от всичко, да не може да мисли за друго, освен за тази древна, примитивна и единствена нужда, движеща света. Нежността на кожата й само го подлудяваше. А женските аромати на плътта изостряха апетита му. Когато тя експлодира, Сет почувства единствено изгарящ и ослепителен триумф. Дру се бе вкопчила в сакото му, пръстите й дращеха ризата, а кратките й стонове се задушаваха в устните му. Напълно замаяна и като в сън тя дръпна вратовръзката му. Моля те. Повече не се срамуваше да моли. Моля те, побързай. Той все още бе наполовина облечен, когато я повали на пода. Сет не я постави върху себе си и тя се изви в дъга. Ноктите й драскаха под ризата му, за да достигнат до плътта, гореща и влажна. Дъхът му я изгаряше. Бял пламък премина по тялото й, когато го почувства в себе си като нажежен метал. Дишането им бе накъсано, сърцата им биеха едно срещу друго в еднакъв ритъм, емоциите им граничеха с лудост. Бяха като кон-ездач, които летяха тържествуващо към финала, където стигнаха заедно. Дру остана да лежи изчерпана, изпразнена и блажена върху голия полиран пот, осветен единствено от светлината на една лампа от Тифани, която хвърляше диамантени пръски в тъмнината. Когато бунтежът на кръвта в ушите й отихна, до слуха й достигнаха звуците на нощта, които идеха през отворения прозорец. Плискането на водата, мързеливият провлечен писък на кокомявката, песента на насекомите. Жравата все още пулсираше в нея и се разпространяваше по кръвта й като наркотик. Дру потърка крака си в неговия. Сет. Аха. Никога не съм мислила, че някой ден или нощ ще направя подобно признание. Но съм много доволна, че отидохме на това ужасно, отекчително тъпо и дразнещо парти.
Всъщност, ако те и тяхното поведение те докарват до подобно настроение, мисля, че ще ги посещаваме поне веднъж седмично. Той обърна глава и зърна червената купчинка куприна на земята. Ще платя за поправката на роклята. Добре, но може би ще бъде доста неудобно да обясним на шивача как е била скъсана. Беше се освободил от отчаянието, помисли си Сет. Знаеше вече как да го контролира и направлява. Можеше да направи разликата между страст и наказание. Знаеше какво може да означава сексът, така както знаеше, че онова, което току-що се бе случило между тях, бе на милиони светлинни години далеч от онова, с което се бе сблъскал и бе познал през първите години от живота си. И все пак. Има много неща, които не знаеш за мен, Дру. Аз мисля, че има страшно много неща, които и двамата не знаем един за друг. Ние сме живели с други хора, Сет. Не сме деца. Но също така знам, че никога досега не съм се чувствала така, с никой друг. И за пръв път в живота си нямам нужда, или по-точно не чувствам необходимост да планирам всеки детайл, всяка подробност и да знам всяка възможност. Това ме освобождава. Харесва ми да разкривам кой си ти и коя съм аз. Кои сме ние заедно. Тя погали с пръсти косата му. Кои ще бъдем заедно? За мен това е най-прекрасната част от състоянието да се влюбен. Откритието, продължи тя, а Сет вдигна глава, за да я погледне. Знанието, че имаш време да откриваш още и още. Все повече и повече. Сет се страхуваше, че точно времето представлява проблеми, че той стича прекалено бързо. Знаеш ли какво искам да направиш сега? Попита го тя. Какво? Да ме занесеш до леглото. Дру обви с ръце врата му. Има нещо, което не знаеш за мен. Аз винаги, но много тайно съм си фантазирала как някой силен, прекрасен мъж ме носи по стълбите. Това е в пълно противоречие с интелекта и чувството ми за реалност, но какво да направя, искам го. Не мога да му се противопоставя, както не мога да ритам срещу себе си. Значи тайна романтична мечта, а? Фантазия. Решен да изживее пълно и до край тази може би последна нощ на спокойствие и мир, той я целуна. Много интересно. Хайде да видим дали ще мога да изпълня тази мечта. Той стана и се погледна критично. Но първо трябва да си сваля ризата. Мисля, че отстрани ще изглежда много глупаво, някакъв полугол мъж, само по официална риза за смокинг, носи гола жена по стълбите. Добра идея. Сет свали ризата и я хвърли при останалите дрехи. Наведе се към нея и ръцете й се протегнаха към него. Как се чувстваш? Чудесно, отвърна Дру, като склони глава на гърдите му, докато той я носеше към стълбите. Кажи ми нещо, което не зная за теб. Този неочакван въпрос, който бе в пълен синхрон с мислите, които го измъчваха, наруши стъпките му. Той обаче я притисна към себе си и продължи, като използва отново срещата си с Стела в съня, за да приспи подозренията или съмненията, които можеше да предизвика у нея. Сънувах няколко пъти жената на дядо ми. Никога не съм я виждал. Умряла е преди аз да дойда да живея в Сейнт Кристофър. Наистина ли? И какви бяха сънищата ти? Много ясни, много подробни и чисти. Водехме дълги разговори. Хиляди пъти съм чувал момчетата да говорят за нея, така че всъщност знам много неща. Сигурно е било хубаво. Работата е, че не съм убеден дали това бяха сънища. Мисля, че наистина говорих с нея. Мислеше това, докато сънуваше. Не. Сет положи Дру върху леглото, легна до нея и я обърна към себе си. Мисля го точно сега. О! Това засяга и теб. Аха, я да помисля. Тя сложи глава върху вдлъбнатината на шията му. Значи мислиш, че е било нещо като посещение? Че си общувал с духа й? Нещо такова. И за какво говорихте? Той се поколеба и избегна отговора. За семейството. Само семейни работи. Тя ми каза неща, които не знаех. Неща, които са се случили, когато братята ми са били деца. И те се оказаха верни. Наистина. Тя се притисна към него. Тогава смятам, че ще е най-добре да я послушаш. Това момиче, с което си се хванал, е много умно, рече Стела. Двамата вървяха през влажния, надвиснал като пелена нощен въздух близо до брега на реката, където бе къщата на Дру. Лампата в нейната дневна стая светеше през прозореца и хвърляше доста светлина. Има мозък. Не е елементарна. Всичко, свързано с нея, е силно и многопластово.
да си силен и секси, съгласи се Стела. Не мислиш ли, че тя търси от теб същите качества? Сила, разум, характер, сърце. Всичко останало са просто хормони, не че имам нещо против хормоните. Благодарение на тях светът продължава да съществува. Чувствам се привлечен от нея. И се предавам много бързо. Както съм прав и хоп, в следващия миг съм на земята. Не знам как става. Какво смяташ да правиш? И аз не знам. Той взе един камък и го хвърли в черната като мастило вода на реката. Когато тръгваш с някой на път, на дълъг път, вземаш и багажа му, нали? А моят багаж е много тежък, бабо. Имам чувството, че става все по-тежък. Ти сам си се приковал към своя товар, Сет. И ключът за белезниците, с които си вързан към него, е от теб. Винаги е бил. Не мислиш ли, че е време да го използваш и да се освободиш? Тя никога няма да си отиде, няма да стои далеч от мен и семейството ми. Може би не. Онова, което правиш или не правиш по този въпрос, всъщност определя размера на товара ти. Но ти си прекалено упорит, за да го поделиш с някой друг. Също като дядо си. Наистина ли? Мисълта, че прилича на Рей, стопли сърцето му. Наистина ли мислиш, че приличам на него? Имаш неговите очи. Тя посегна и докосна косата му. Но ти го знаеш. Имаш също и неговата упоритост. Той все смяташе, че може да свърши всичко сам. Беше раздразнителен като теб. Мълчи, мълчи и накрая избухне и помете всичко наоколо. Ти си същият. И повтаряш същите грешки, които той направи с Глория. Позволяваш и да използва любовта ти към семейството и дори към друг като оръжие. Това са само пари, бабо. Подяволите парите. Те не са важни. Ти знаеш какво трябва да направиш, Сет. Върви и го направи. Въпреки че си мъж, ще намериш начин да я сложиш на мястото й, там, където заслужава. Челюстта му се стегна. Не мога да причиня такова нещо на друг. Я, стига. Това момиче не иска до себе си мъченик. Тя удари с ръце си по бедрата си и се намръщи. Упорит си до глупост. Също като дядо си. След което изчезна. 17. Барът бе като място за гмуркане. Място, където пиенето беше сериозно и най-често самотно занимание. Синята завеса на дима от цигарите, достатъчно плътна, че да бъде разделена с ръка или разсечена с нож, превръщаше всичко в зле аранжирана сцена от черно-бял филм. Светлините приличаха на мътни, забулени от облаци луни, които помагаха на постоянните клиенти да се задълбочат в собствените си мисли, но също така скриваха конфузните или неприлични сцени, когато някой решеше да се намеси в мислите на съседа си. Миришеше на миналогодишни цигари и миналогодишна бира. Мястото за забавление и общуване се състоеше от тесен бар плот по край стената, наблизо бе поставена маса за билярд, на която група момчета играеха с 8 топки, а още толкова стояха наоколо с бири в ръка. Израженията на досадно недоволство и отвращение по лицата им показваха какви непрокопсаници са всички до един. На един от прозорците посредством лист шперплът бе закрепен климатик, но единственото, което постигаше, беше шум и смесване на зловонните миризми. Сет седна в единия ъгъл на бара и правейки се на невъзмутим си поръча бира в бутилка. Помисли си, че предложението на Глория да се срещнат на подобно място е много подходящо. Атмосферата му бе до болка позната, помисли си със самоирония той, като роден дом. Когато беше дете, тя постоянно го влачеше по такива места, а ако случайно имаше транспорт, той обикновено спеше в колата, докато тя се забавляваше вътре. Глория може да бе израснала в добро семейство от висшата класа, но всички предимства на произхода й бяха загубени напълно и завинаги, благодарение на лошотията в нея, която постоянно търсеше и намираше ниското, долното, грозното в живота. В един момент Сет престана да си задава въпроса какво я караше да мрази, да отхвърля всичко почтено и прилично. Каква невидима сила вътре в нея я принуждаваше да използва всеки, който имаше някаква причина да я обича, докато не пресушеше, не изсмучеше от него всичко, пари, чувства, жизненост, или не разрушеше живота му. Лошите й привички, мъже, наркотици, алкохол, не бяха причината. Те бяха просто само още една форма на стремежа и към абсолютно задоволяване на собствените й желания. Но мястото за срещата беше много подходящо, мислеше си Сет, докато седеше и слушаше острите удари на топките, неприятното хленчене на уредбата, и вдишваше миризми, които го връщаха далеч назад към кошмара на детството.
Глория посещаваше подобни места, за да си хване някой мъж, спомни си Сет, ако се нуждаеше от джобни пари. Ако пък имаше пари, тогава ходеше, за да се напие, ако бе избрала пиенето за дрога и забавление през нощта. Ако целта беше мъж, Глория го водеше в дупката, в която живееха. През тънката стена Сет чуваше звуците от секса и дивия пиянски смях. Ако майка му беше пияна или другирана, а това обикновено подобряваше настроението й, понякога спираха в някой денонощен ресторант и тогава той ядеше. Ако настроението й беше гадно, вместо храна получаваше и юмруци. Това продължи, докато не порасна достатъчно, за да се пази от ударите. «Ще я пиете ли тази бира?» попита го барманът, «или ще я гледате цяла нощ?» Сет повдигна очи и студеният му поглед накара мъжа да отстъпи назад. Като продължи да го гледа втренчено, той бръкна в джоба си и извади банкнота от 10 долара и я остави до недокоснатата бутилка бира. «Защо? Проблеми ли има?» попита. В гласа му се чувстваше лека заплаха. Барманът свира рамене и без да отговори, се зае с друга работа. Когато Глория влезе, мъжете, които играеха билярд, я изгледаха преценяващо. Сет забеляза как тя прие техните похотливи подвиквания като комплимент. Беше облечена с къси джинси, които разкриваха клющавите и бедра, а подгъвът им стигаше точно до чатала й. В питата в гърдите и горница бе ярко-розова, на няколко сантиметра от голия и корем. На пъпа си имаше халка и татуирано водно конче. Ноктите на ръцете и краката й бяха лакирани и изглеждаха почти черни на мътната светлина. Глория се плъзна на стола и погледна към играчите на билярд. Погледът й беше похотлив и горещ. Трябваше му само секунда, за да установи, че част от парите, които й бе дал, са отишли. «Джинс тоник», рече Глория на бармена. «И по-внимателно с тоника». Тя си взе цигара, запали я с сребърна запалка и издуха бавно дима към тавана. Кръстоса краката си и залюля единия. «Горещо ли ти е?» попита тя Сет и се засмя. «Закъсня 5 минути». «За къде бързаш?» Глория всмукна още дим и потропа с лакираните си ногти по бара. «Пий си бирата и се отпусни. Не пия с хора, които не харесвам. Какво искаш, Глория?» «Искам този джинс тоник». Тя взе чашата, която барманът остави пред нея, и отпи една голяма, дълга глътка. «Може би искам малко екшен. Действие, разнообразие». Хвърли към играчите още един поглед, облиза предизвикателно устните си, от което стомахът на Сет се преобърна от погнуса. «А като мисля напоследък, искам едно малко хубаво местенце на плажа. Може би в Дейтона». Тя отпи още една глътка и остави следа от червило по ръба на чашата. «А ти? Ти не искаш ли да си имаш свое местенце? Все още ли живееш в онази стара къща, заобиколен от деца и кучета? Ти си един бездеен глупак. Влачиш се в коловоза и не смееш да излезеш от него. Стой далеч от семейството ми. Или какво?» Тя го изгледа с подигравателна усмивка, лъскава и черна като ноктите й. «Ще кажеш на батковците си за мен ли? Мислиш си, че някой на име Куин може да ме оплаши? Всички те са мекушави и глупави. Тъпаци, които цял живот влачат скапаното си съществуване в един скапан град, отглеждат ревящите си деца и гледат всяка вечер телевизия като шибани зомбита. Единственото умно нещо, което направиха, бе да те приберат, за да могат да вземат парите на стареца. Също както оня задник Фил се ожени за безгръбначната ми сестра заради парите й». Тя изпи остатъка от питието и почука силно 2 пъти върху бара, за да даде знак на бармена да й направи второ. Тялото й бе в непрекъснато движение, клатещият се крак, почукващите по бара пръсти, въртенето на главата. «В моите вени тече кръвта на стареца, а не в техните. Тези пари трябваше да са мои. Ти достатъчно го изцеди, преди да умре. Но не ти стигна, нали?» «Майната му. Тя си запали друга цигара. Ти обаче доста си поумнял през тези години. Закачил си се за Друсила Уиткомб Бенкс. Охо, голяма работа!» Глория отметна глава и свирна. «Богаташка. Красавица. Това, че си успял да я уловиш, е единственото умно нещо, което си направил. Ще си осигуриш живота». Тя грабна чашата в мига, в който барманът я постави пред нея. «Разбира се, ти изкарваш добри парички и с рисуването на картините си. Дори по-добри, отколкото предполагах». Тя разклати чашата и бучките лед се удариха в стените й. «Не мога да разбера защо хората пилеят всички тези пари, за да закачат нещо по стените си.
Сет постави ръка върху китката и бавно затвори пръстите си в хватка, достатъчно да я стресне. Слушай и ме разбери добре. Ако се приближиш до семейството ми или до друг, ако се приближиш до някой, на когото държа, ще откриеш на какво съм способен. И трябва да знаеш, че ще бъде много по-лошо от последния път, когато си бил те изрита по задника преди години. Глория наведе лицето си към него. Заплашваш ли ме, синко? Обещавам ти го. През опиянението от алкохола и дрогата тя все пак осъзна смисъла на думите му. И се отдръпна от него така, както барменът преди известно време. Това ли е твоето условие? Тя взе чашата с свободната си ръка и слабото и изхабено лице стана сиво. Искаш от мен да стоя далеч от най-любимите ти и мили хора. Точно това. Тогава аз да ти кажа моето условие. С свободната си ръка тя взе цигара. Доста дълго време вече с теб си играем на дребно. Ти гребеш от кацата с мед благодарение на картините си и си отхапал голям залък от баницата. И аз си искам моето парче. Една последна сделка, една прилична сумичка и изчезвам. Ти нали това искаш, да изчезна? Колко? Доволна, Глория отпи здрава глътка и издуха дима в лицето му. Този нейн смешен и глупав син винаги е бил много лесен за обработване. 1 милион. Сет дори не мигна. Значи искаш 1 милион долара. Направила съм си домашното, сладурче. Ти получаваш големи пари, защото будалите се избиват за картините ти. Сигурно си натрупал цяло състояние, докато беше в Европа. Обаче кой знае колко дълго ще продължи това. Като добавим и апетитното парче, с което си се забъркал и което се въргаля в пари. Какво представлява 1 милион за теб? Тя се намести на стола и свали краката си. Смесицата на алкохола и тревата в кръвта я накара да се чувства по-силна и смела. Правеше я да се чувства жива. Много пари има в нея. Стари пари. Пари, които не обичат скандали. Представяш ли си какво ще стане, ако в пресата излезе новината, че изключителната, единствената, несравнимата внучка на сенатора си разтваря краката и се чука с едно нещастно помиярче? Едно копеленце, което е било изтръгнато от ръцете на беззащитната му майка, когато тя отишла при незаконния си баща за помощ. Мога да го изиграя по какъвто начин искаш, добави се хидна ирония тя. Ти и всичките ти велики братя, кои няма да излезете чисти от кълта. А мръсотията ще полепне и по приятелката ти. Едва ли ще иска да стои пред вентилатора, когато започнат да се пръскат лайната. Глория направи знак на бармена за трето питие. Ще се отърве от теб, при това много бързо, а може би и хората няма да имат повече желание да купуват скапаните ти картини, след като чуят моята версия на историята. О, аз му купих първите боички с оскъдните си пари. Колко трогателно, ще подсмърчат те. Горката му майка. Каква неблагодарност. Тя отметна глава и се разсмя. Смехът ти беше изпълнен с злоба и гнусна радост и бе толкова силен и неприятен, че играчите спряха да се целят в топките и я погледнаха. Пресата ще лапне историята като топъл хляб. Бих могла да я продам и с това да спечеля малко пари. Но ти давам възможността да я купиш пръв. Можеш да го смяташ за инвестиция. Ти ми плащаш и аз излизам от живота ти завинаги. Ако не ми платиш, от него ще излезе някой друг. Лицето на Сет беше пребледняло по време на цялата и тирада. Той обаче не й показа дори отвращението си. Историята ти нищо не струва. Може би. Тя се разсмя и отново отпи от джина. Но хората обичат подобни глупости, особено когато се отнасят до някой известен. Ще ти дам една седмица да ми донесеш парите. В брой. Но искам предплата. Да го наречем подсигуряване, за да си имаме повече доверие. 10 000. Утре вечер, тук. В 10 часа. Ако не дойдеш, започвам да звъня по телефоните. И можеш да бъдеш сигурен, че ще ги загрея здравата. Той се изправи. Ако изхарчиш още 10 000 за алкохол и дрога, Глория, ще умреш в склада на някоя мръсна дупка като тази много преди да можеш да се порадваш на милиона си. Ти не бери грижа за мен. Мога да се пазя сама. Плати питиетата ми. Сет, без да каже нито дума, се обърна и тръгна към вратата. Не можеше да се върне вкъщи. Не и когато възнамеряваше да седне в мрака и тихо и кротко да се напие. Знаеше, че това е бягство, само съжаление, еднопосочен билет. Здравото напиване бе нещо като патерици, които ще ти помогнат да вървиш, но краката ти ще останат счупени. Една илюзия, но и капан. Много важно.
Пет пари не даваше за това. Трябваше да се излекува. Затова си наля още една чаша Джеймисън и загледа тъмно кехлибарената течност на светлината на едничката лампа, която бе запалил в ателието си. Братята му дадоха да вкуси първото си уиски на 21 години, на рождение му ден. Бяха само четиримата. Седяха на кухненската маса, а децата и жените ги нямаше. Това бе един от онези силни, изпълнени с очарование мигове, които никога нямаше да избледнеят или да изчезнат. Ароматният дим на пурата, която Етан пушеше тогава, го обгърна и сега. Вкусът на питието беше стипчив и остър върху езика му, сетне слезе по гърлото и го изгори, докато накрая се разля и стопли стомаха му. Звукът от гласовете на братята му, техният смях и абсолютната сигурност, че той е част от тях, че принадлежи на тази общност, бяха живи и реални и в този миг. Сега не го интересуваше вкусът на уискито. Но то бе онова, което човек търси, когато целта му е да постигне забвение. Сет отдавна бе престанал да се пита какво представлява Глория Делаутер и как и защо е станала такава. Част от нея беше и в него самия и той приемаше, че е бил белязан по рождение. Не вярваше в греховете на бащите, нито на майките. Не вярваше в покварената кръв. Всеки един от братята му беше преминал през някакъв вид ужас, но въпреки това те бяха най-добрите мъже, които познаваше. Каквато и частица от Глория да носеше в себе си, тя е била изтръгната и изхвърлена благодарение на почтеността, гордостта и състраданието, което му бяха дадени от семейство Куин. Може би това бе една от причините, поради които тя ги мразеше. Него и всички останали. Всъщност нямаше значение защо. Глория беше част от неговия живот и той трябваше да се справи сам с нея. По един или друг начин. Сет седеше и пиеше под светлината на единствената лампа в стаята, пълна с картини и инструменти за работата, която обичаше. Вече бе взел своето решение и щеше да живее с него. Но поне тази нощ можеше да забули бъдещето, да го забрави с бутилката ирландско уиски и тъжните блусове, които бе избрал за фон. Когато клетъчният му телефон започна да звъни, той изобщо не му обърна внимание. Надигна бутилката и пи направо от нея. Дру затвори телефона и започна да крачи из стаята. През последните два часа бе звънила повече от десетина пъти и бе изкопала пътечка върху пода от вървене напред-назад, като звяр в клетка. От момента, когато се обади Обри да го търси. Не беше с Обри, а я бе уведомил, че ще прекара вечерта с нея. А на Обри и семейството си бе казал, че ще бъде при Дру. Така че, къде беше, по дяволите? Беше се покрил. Сигурно нещо се бе случило, реши тя. Нещо се бе случило още предишната вечер. Дори преди приемал родителите й, още преди да тръгнат. Бе забелязала някаква потисната свирепост, някаква необяснима ярост, която той се опитваше да скрие с голямо усилие. И това вероятно се бе изразило под формата на по-грубия секс. Дори и след него, след като и двамата достигнаха до точката на пълно изтощение, тя чувстваше как нещо бурно и непокорно продължава да клокочи под повърхността. Трябваше да го извади отгоре, да го пусне да изтече. Но не бе в природата и да си пъха носа където не е работа или да изкопчва тайни, които човек не иска да споделя. Не обичаше и отхвърляше начина, по който родителите я разпитваха и искаха да знаят причините за всяко нейно настроение. Настроенията, както и мислите според нея бяха лични неща. Ето че Сет я бе излъгал. А тя чувстваше, че лъжата не е в характера му. Значи имаше причина. Ако се бе случило нещо лошо, трябваше да му помогне. Не бе ли това част от задълженията на любовта? Дру погледна часовника си и с усилие се възпря да не започне да чупи пръсти. Минаваше полунощ. Ами ако беше ранен? Ако бе катастрофирал? А може би просто бе пожелал да прекара една вечер сам. Ако е така, можеше да го каже. Щяхме да го разберем, промърмори сама на себе си Дру и тръгна към вратата. Знаеше едно място, където бе най-вероятно да се е скрил. А тя нямаше да се успокои, докато не го намери. Караше колата по пътя към града и си говореше сама. Изпитваше нужда да обсъди ситуацията на глас. Връзката й с Сет не означаваше, че той трябва да й докладва всяка минута къде е и с кого е. И двамата имаха свой собствен живот, интереси, задължения. Тя със сигурност не бе от жените, които не могат да организират живота си без мъжко присъствие. Но това не му даваше право да я лъже за плановете си.
Ако бе отговорил на проклетия телефон, сега нямаше да кара към града посред нощ, за да го търси като някаква досадна и ревнива съпруга. И освен това беше готова да му трие сол на главата заради това, че я бе принудил да се държи като такава. Беше насъбрала страшно много гняв, когато зави зад магазина и видя колата му на паркинга. За малко да обърне и да се върне на минутата вкъщи. Не можеше ли да й каже, на нея и на останалите, че иска да работи? Не можеше ли просто да вдигне телефона й? Дру удари спирачките. Ами ако не може да вдигне телефона? Ако не е в състояние да отговори, защото е в безсъзнание или е много болен и дори не може да стане от леглото? Помисли си с ужас тя. Затова паркира колата си до неговата, изскочи от нея и изкачи стълбите на бегом. Картината, как Сет лежи безпомощен на пода, беше толкова ясна, че когато отвори с замах вратата и го видя да седи на леглото и да се налива с алкохол направо от бутилката, не можа да реагира. О, слава Богу! Значи си добре. Първото, което почувства, бе облегчение. То почти подкоси коленете й. О, Сет! Господи! Толкова се притесних за теб! За какво? Той остави бутилката и я загледа смътен поглед. Никой не знае къде. Дру неочаквано осъзна каква е причината и кръвта й кипна. Ти. Ти си пиян? Извика възмутено. Не съвсем, но след малко ще бъда. Все още работя по въпроса. Какво търсиш тук? Обри се обади преди няколко часа да те търси при мен. Лъжите ти излязоха наяве. Не си нито с нея, нито с мен. И понеже не отговаряш по телефона, бях достатъчно глупава да се притесня за теб и да тръгна да те търся. Все пак беше достатъчно трезвен. Дотолкова, че да осъзнае как настроението й може да бъде полезно и за двамата. Ако си дошла с надеждата да ме хванеш с друга жена, съжалявам, че те разочаровах. Не. И през ум не ми е минавало, че можеш да ме измамиш. Напълно объркана от обида и гняв, тя приближи до леглото и погледна нивото на питието в бутилката. Освен това изобщо не съм допускала, че можеш да ме излъжеш. Нито че можеш да се скриеш тук сам и да се наливаш с уиски. Ще ти кажа, че има много неща, които не знаеш за мен, скъпа. Той потупа бутилката. Искаш ли едно? Чашите са в кухнята. Не, благодаря. Има ли все пак някаква причина, поради която се е наложило да тревожиш близките си и да правиш този алкохолен маратон? Аз съм вече голямо момче, Дру. И няма нужда да се влачиш след мен само защото съм искал да изпия няколко питиета. Да пия уиски е повече в моя стил, отколкото глътките скъпо шампанско на скучна гала вечеря с прочути политици. Не можеш да се справиш с това, но то не е мой проблем. Тя застина и автоматично, инстинктивно вирна брадичка. Бях длъжна да отида. Ти не бе длъжен. Изборът беше твой. И сега е твой. Щом искаш да се потопиш и да потънеш в алкохолното опиянение, твоя си работа. Но не е необходимо да ме лъжеш. И нямам намерение да се правя на глупачка. Сет свира мене, отново отпи голяма глътка, решавайки, че тя най-добре знае какво е най-доброто за нея. Още няколко безмилостни удара по гордостта и тя сама щеше да си отиде. Знаеш ли какъв е проблемът с жените? Човек спи с тях няколко пъти, казва им онова, което искат да чуят. Качва ги на седмото небе и те си мислят, че могат да му се качат на главата. А когато си вземе малко почивка, скачат върху него като... върху маймуна. Господи, знам, че не трябваше да правя всичко онова с нощи. То сигурно ти е подсказало някои идеи. Идеи ли каза? Повтори Дру. Чувстваше се унижена, а гърлото й беше сухо и гореше. Идеи. Не може ли да оставим нещата да се развиват от само себе си? Той поклати глава и отпи. Винаги ли гледаш напред, какво ще стане утре, или чак другата седмица? Ти правиш планове за бъдещето, скъпа, а точно това най-ударение не го обичам. Много е приятно човек да бъде с теб, но хайде по-добре да спрем на време, докато все още не е станало късно. Ти. Ти ме гониш? Е, не така де. Не говори толкова грозни думи. Просто трябва малко да намалим темпото. Изведнъж я обзе печал. Всичко е било само заради секса и позирането. Не, не ти вярвам. Не. Хайде да не правим трагедии. Той отново посегна към бутилката. Наливаше се като каруцар. Защото не можеше да погледне към нея, нито към сълзите, които пълнеха очите й. Аз ти повярвах. Вярвах ти с тялото и с сърцето си. Никога не те помолих за нищо. Ти ми го даваше, преди аз да поискам.
Не заслужавам да се отнасяш с мен по този начин, само защото се влюбих в теб. Тогава той я погледна и изписаните на лицето и болка, тъга и гордост го стреснаха. Дру. Обичам те, рече тихо тя. Но това си е мой проблем. Ще те оставя с твоите проблеми и с бутилката ти. О, господи! По дяволите, не си тръгвай! Извика Сет, когато тя се опъти към вратата. Дру, моля те, не дай! Остави бутилката на масата и обхвана главата си с две ръце. Не мога да го позволя. Не мога да я оставя да те вземе от мен, прошепна едва чуто. Ти какво си мислиш, че ще стоя тук и ще плача пред теб? Че ще ти говоря, когато си пиян и ме оскърбяваш? Съжалявам. Извинявай. Моля те. Защо ми се молиш? Защо съжаляваш? Ръката й, която бе на дръжката на вратата, трепна. Не ми трябва твоята гузна, виновна мъжка съвест, след като ме нарани и обиди до толкова, че да се разплача. Онова, което искам сега, е да вървиш по дяволите право в преизподнята. Моля те, да не си посмяла да излезеш. Мисля, че няма да го преживея. Всичко в него, вина, мъка, отвращение от себе си и любов, се надигнаха и хванаха гърлото му като гигантски ръце, които го душаха. Мислех си, че ще успея да те прогоня. Не можах. Не мога да го понеса. Не знам дали е егоистично и кое е правилно, но няма да ти позволя да си отидеш. В името на Бога, не си отивай. Дру се обърна и видя истинско отчаяние, изписано на лицето му. Сърцето й сякаш се разкъса на две. Сет, моля те, кажи ми какво има. Кажи ми какво те измъчва. Виждам, че нещо не е наред. Не биваше да ти казвам тези неща. Това беше глупост. Тогава защо ги изрече? Кажи ми защо седиш тук сам и пиеш до безсъзнание. Аз бях почти в безсъзнание още преди да взема бутилката. Не знам откъде да започна. Той прекара ръка през косата си, личеше, че е силно объркан. От началото, предполагам. Притисна с пръсти слепоочията си. Малко съм пиян. Трябва да пия кафе. Ще ти направя. Дру. Сет вдигна ръце и ги отпусна безпомощно. Всичко, което ти казах, откакто влезе тук, беше лъжа. Тя си пое дълбоко въздух. За сега реши да потисне гнева и болката и да го изслуша. Добре. Ще ти направя кафе и ти ще ми кажеш истината. Всичко започнало много, много отдавна. Много преди дядо ми да ме доведе тук. Преди Рейкоин да се ожени за Стела. Преди да я срещне дори. Дру, съжалявам, че те обидих. Слушай, просто ми разкажи. С другото ще се оправяме след това. Сет отпи от кафето. Рей срещнал една жена и двамата се харесали. Започнали да ходят заедно. Има ли любовна връзка, поправи се той. И двамата били млади, били свободни, защо не? Всичко хубаво, обаче той не бил мъжът, когато тя търсила. Най-обикновен учител. Някой, който клони надясно, докато тя клоняла наляво. Произхождала от семейство като твоето. Искам да кажа. Знам какво искаш да кажеш. Че е имала определено социално положение, което я е задължавало, и амбиции, които според нея той не можел да задоволи. Да. Сед въздъхна и отпи още кафе. Освен, че си хубава, ти си и прекалено умна. Благодаря за помощта. Така че тя скъсала с него, изоставила го и си отишла. Оказало се обаче, че е бременна, от което никак не била очарована. Поне аз така прецених нещата от начина, по който ми разказаха историята. Срещнала друг мъж и решила да износи бебето, омъжила се за него. И никога не е казала на дядо ти за детето. Не, никога. След време имала втора дъщеря. Това е Сибил. Сибил. Но, о! Дру остави нещата да се наместят в съзнанието й, докато ги проумее. Разбирам. Дъщерята на Рейкоин е наполовина сестра на Сибил. И е твоята майка. Не, тя е Глория. Името й е Глория. Тя не ми е майка и не е като Сибил. Глория я мрази. Мисля, че така се е родила, да мрази всичко и всички. Каквото и да имала или получила, не е било достатъчно. Той беше бледен и изглеждаше болен и изтощен. Дру трябваше да се наведе към ръба на масата, за да го чува по-добре. За някои хора никога нищо не е достатъчно. Да. Глория пораснала, хванала се с някакъв тип, изчукала се. Така съм бил направен аз. Той дори се оженил за нея. Но това не е важно. Никога не съм го виждал. Той не влиза в сметката. Баща ти. Донорът на сперма, поправи я Сет. Не знам какво е станало помежду им.
Когато Глория изхарчеше парите, се връщаше в родния си дом, за да издои още, като водеше и мен. Не си спомням много от онова време, бил съм много малък. Родителите й обаче не заклали златната кокошчица заради нея. Глория имаше склонност към бутилката и разни химически упойващи средства, трева, дрога. Мисля, че няколко години се връщахме и пак изчезвахме. Знам, че когато си бил живееше в Нью-Йорк, тя ме остави за малко при нея. Не си спомням много. Не си спомнях въобще си бил, докато не я срещнах отново. Бях само на няколко години. Сибил ми подари едно плюшено кученце. Нарекох го твое. Нали разбираш, когато я попитах чие е кучето, тя ми каза. Твое, довърши вместо него Дру и сложи ръка на главата му. Тя е била добра с теб. Беше страхотна. Както вече ти казах, не си спомням много от този период, освен чувството, че съм в безопасност, когато бях с нея. Сибил ни прибра при себе си, купи ни храна, дрехи. Грижеше се за мен, когато Глория изчезваше и не се появяваше с дни. А Глория и се отплати, като открадна всичко, което можа, докато Сибил я нямаше вкъщи и избяга с мен. Нямал си избор. Децата нямат избор. Не, аз не се смятам отговорен за тогава. Просто ти разказвам. Не знам защо не ме остави и не си отиде. Само подозирам, че разбра, усети, че между мен и Сибил се създаде връзка, защото... Ние... Защото вие с Сибил сте започнали да се обичате. Дру взе ръката му. А тя ви е мразила и не е можела да позволи това. Той затвори за миг очите си. Става ми по-леко, когато ти разказвам и ти ме разбираш. Нима мислеше, че няма да те разбера. Не знам какво съм мислил. Тя ме изважда от равновесие. Това е единственото извинение, което имам. Спести си извиненията. Разкажи ми останалото. Той остави кафето. То не помогна особено срещу главоболието, нито отпусна свития му стомах, но по него събуди достатъчно. Живеехме на различни места, за кратки интервали от време. Глория имаше много мъже. Знаех всичко за секса, преди да мога да пиша. Тя беше или пияна, или другирана, така че през повечето време бях сам. Когато свършеше парите и не можеше да намери, си го изкарваше на мен. Биеше ли те? О, Дру! Колкото и богата фантазия да имаш, просто не можеш да си представиш за какво става дума. И защо ли трябва да си го представяш? Ти или който и да е друг. Той се отдръпна. Тя ме биеше, ако имаше настроение за това. Ако не искаше да ме нахрани, стоях гладен. А когато плащаше за дрогата си с секс, слушах всичко от съседната стая. Нямаше нещо, което да не бях видял или чул, преди да стана на 6 години. Тя почувства невероятна жал. Идеше и да се разплаче. Но онова, което се искаше сега от нея, беше сила. Защо службата за социална помощ не е направила нещо, за да ти помогне? Той я изгледа за момент, сякаш говореше на непознат за него език. Ние не се движехме из места, където възмутените възрастни можеха да се обадят на властите и да ги уведомят, че една пияна майка измъчва и малтретира детето си. Глория беше долна и посредствена отрепка, но никога не е била глупава. Аз мислех как да избягам и започнах да спестявам. Четвърт долар на едно място, 20 цента на друго. Когато станах на 7, тя ме прати на училище. Така имаше повече свободно време. Харесваше ми да ходя на училище. Обичах го. Не бях силен ученик, как бих могъл да бъда, но го обичах. Никой от учителите ти ли не разбра какво става? И през ум не ми бе минало, че мога да кажа на някого. За мен това беше животът. И толкова. И освен това аз страшно много се страхувах от нея. Защото? Мисля, че бях на около 7 години, когато се случи за пръв път. Един от мъжете, които бе довела със себе си. Той поклати глава и стана на крака. Дори след всички тези изминали години, спомените бяха толкова ужасяващи, че целият се изпоти. Един от тях предпочиташе малки момченца. Сърцето й направо спря, след което започна лудо да прескача. Не, не. Винаги успявах да избягам. Бях бърз и бях умен. Имах си тайни места, където да се скрия. Но знаех какво означава някой от тях да сложи ръцете си върху мен. Знаех какво ще последва. Мина много време, преди да престана да се страхувам от това и да позволя някой да ме докосне. Години не можех да понеса докосването на други хора. Ако плачеш, няма да мога да ти разкажа всичко.
Дру изтри сълзите си, които заплашително се крепяха на края на миглите й. Но стана, отиде при него и без думи го прегърна силно. Бедното ми момче, прошепна тя, като го залюля, все едно че е бебе. Бедното ми маниче. Той притисна лице към раменете й. Уханието на косата й беше свежо и чисто. Кожата й миришеше на лято. Не исках да знаеш за всичко това, за тази гадост. Нима си мислеше, че ако знам, ще те обичам по-малко. Не, просто не исках да го знаеш. Вече го знам и те уважавам дори още повече. Ти смяташ, че може би не мога да го разбера, заради потеклото си. Но грешиш. Тя го притисна още по-силно. Тя не е успяла да те прекърши, Сет. Можеше да го направи, но и попречиха. Семейство Куин. Нека да ти разкажа всичко. Позволи ми да довърша. Да седнем. Сет я последва и отново седна на единия край на леглото. По време на една от къвгите, които имала с майка си, Глория открила истината за Рей. Това разкритие и предоставило още един човек, когато да мрази и обвинява заради всички несправедливости, които според нея се били изтоварили върху главата и напълно незаслужено. Той преподавал в университета, когато тя го открила. Това станало след смъртта на Стела, след като братята ми вече били пораснали и напуснали къщата. Кам бил в Европа, Фил в Балтимор, а Етан вече се бил отделил и имал своя къща в Сейнт Кристофър. Тя започнала да изнудва Рей. За какво? Той дори не е знаел за съществуването й. За нея това няма значение. Искала пари и той й плащал. Тя искала все повече, започнала да разпространява слухове и лъжи за сексуално преследване от негова страна. Опитала се дори да ме припише за негов син. Номерът не минал, но семената на клюките били посети. Това го накарало да сключи сделка с нея. Пожелал да ме вземе. Искал да се погрижи за мен, да ме спаси. Бил е добър човек. Всеки път, когато някой спомене името му в Сейнт Кристофър, той с уважение и възхищение. Той беше най-добрият човек на света. Тя го знаеше и точно това мразеше и не можеше да понесе, но го използваше. Така че тя ме продаде на Рей. Добре, това е било грешка, рече замислено Дру. Но може би е било първото почтено и добро дело, което е сторила за теб. Да. Той въздъхна. Дори не знаех кой е този човек. Всичко, което знаех, бе, че този голям, стар мъж се отнася към мен честно, че е почтен човек, и аз исках да остана в тази къща край водата. Когато обещаеше нещо, той го изпълняваше. Никога не ме нарани. Научи ме да спазвам правилата. Но знаеш ли, човек сам иска да спазва правилата, когато са на Рей Куин. Освен това имаше малко кученце, а и никога повече не бях гладен. Но най-важното, бях далеч от нея. За пръв път далеч от нея. И тя никога вече нямаше да се върне. Рей ми обеща, че никога няма да ме върне при нея, и аз му повярвах. Но тя все пак дойде. Защото е осъзнала грешката си. Осъзнала бе, че ме е продала много евтино. Поиска му още пари, като заплаши, че ще ме вземе със себе си. Той и даде и продължи да й дава. Един ден, навръщане от среща с нея, за да й плати, Рей катастрофира. Беше много зле. Извикаха кам от Европа. Все още си спомням първия път, когато го видях. Тогава видях тримата заедно край леглото на Рей в болницата. Той ги накара да му обещаят, че ще се грижат за мен. Че аз ще остана да живея с тях. Не им каза за Глория, нито за връзката, която съществуваше между мен и него. Може би не бе мислил за това. Рей умираше и го знаеше, но единственото, в което искаше да бъде сигурен, бе, че ще съм в безопасност. Вярваше на своите момчета, че ще се погрижат за мен. Познавал е синовете си, рече тихо Дру. Да, по-добре от мен. Когато умря, реших, че те ще се отърват от мен. Дори ми хрумна да избягам. Не можех дори да повярвам, че ще ме задържат. Те не ме познаваха, така че какво ги спираше? Но бяха дали обещание на Рей. Промениха своя живот заради мен. Създадоха ми дом, в началото доста див и разхвърлен, защото Кам се грижеше за всичко сам. Все още беше ерген. За пръв път откакто бе започнал своя разказ, Дру забеляза как скръпта се изпарява и в гласа му се прокрадва хумор. Постоянно забравяше и загаряше нещо в микровълновата печка или пък наводняваше кухнята. Човекът не знаеше как да върти домакинство. Аз им причинявах, особено на Кам, толкова грижи и неприятности, колкото можех да измисля. А можех много, бях изобретателен. Постоянно очаквах да ме изритат или да ми залепят някоя плесница.
Те обаче ме търпяха и постоянстваха. Останаха с мен и когато Глория се опита да ги издои, така както правеше с Рей. Тогава те се бориха за мен. Дори преди да открият, че всъщност аз съм внук на Рей, те ме приеха като един от тях. Те обичат, Сет. Всеки може да види това. Толкова много те обичат, не само заради обещанието пред баща си, а заради теб самия. Знам. На света няма нещо, което да не бих направил за тях. Включително и да платя на Глория, както го правя, откакто съм навършил 14. Но тя не си отива. Не. Тя винаги се връща. Ето къде бях тази вечер. Срещнах се с нея, за да обсъдим последните изисквания. Разбрах, че идвала в твоя магазин. Мислех, че искала само да те огледа по-отблизо, но всъщност тя си е правила други сметки. А, онази жена. Дру се вцепени и я побиха студени тръпки. Харол, така каза. Гло Харол. Тя е Делаутер. Мисля, че Харол е майчината и фамилия. Баба ми се казва Барбара Харол. Знае всичко за твоето семейство. Парите, връзките, политическото ви положение. Ще обърка всичко и ще направи всичко по силите си, за да те нарани, да те очерни. Както и моето семейство, ако не й платя онова, което иска. Това е само друга форма на изнудване. Знам как някой използва чувствата ти, за да те изстиска. Тя използва любовта ти като оръжие. При тези думи го побиха студени тръпки и той сякаш чу ехото от гласа на Стела в главата си. Какво каза? Казах, че Глория използва любовта ти като оръжие, а ти й позволяваш. Поставяш го сам в ръцете й. Това трябва да престане. Трябва да разкажеш всичко на семейството си. Сега. Господи, Дру, не мисля, че най-правилното нещо е да им кажа всичко. Още по-малко в 2 часа сутринта. Знаеш много добре, че е най-правилното. Единственото, което трябва да направиш. А мислиш ли, че за тях времето е от значение? Тя отиде до работната маса, където бе телефонът. Мисля, че трябва да се обадиш първо на Анна. Тя ще се свърже с останалите. Дру вдигна слушалката. Искаш ли ти да й се обадиш и да й кажеш, че тръгваме към тях, или аз да го направя? Ти какво взе да се разпореждаш и да командваш? Разпореждам се, защото май се нуждаеш точно от това. Нима си мислиш, че ще стоя просто така, с скръстени ръце, и ще й позволя да ти стори това? Нима смяташ, че някой от нас ще го направи? Истината е, че тя е като бреме на гърба ми. Като маймунката, която винаги нося на рамото си. Не искам да скочи върху теб или върху семейството. Трябва да ви защитя от нея. Да ме защитиш ли? Радвай се, че все още не съм запокитила телефона върху теб. Твоето велико и много умно решение беше да се разделиш с мен, да ме прогониш, да ме накараш да си отида. Какво си мислиш? Че на мен ми трябва такъв самопожертвователен рицар на бял кон? Той се засмя. Това нещо като мъченик ли е? Почти. Сет вдигна ръка. Добре, не хвърляй телефона. Дай ми го. 18. Кухнята винаги беше мястото за семейни срещи. Спорове, дискусии, малки празненства, всичко се провеждаше тук. Тук се правеха планове и се вземаха решения. Край старата кухненска маса се порицаваха лошите постъпки, а много по-често се раздаваха награди. Ето защо никой не смяташе, че тя трябва да бъде сменена. И сега всички се бяха събрали около нея. На печката бе сложено кафе и лампите в цялата къща бяха запалени, за да прогонят мрака. На други се стори, че едва ще се поберат в това ограничено пространство толкова много хора. Но те направиха още едно място. Направиха място и за нея. Всички дойдоха, без да се поколебаят, излизайки от постелите си и измъквайки сънените си деца от леглата. Сигурно бяха озадачени и стреснати, но никой не зададе въпроси. Дру чувстваше как в спокойния среднощен въздух се промъква напрежение, което расте и се сгъстява. Най-малките хлапета бяха заведени на горния етаж и сложени в свободните легла, за да продължат съня си. Емили остана да ги наглежда. Дру си представи как не всички от тях искат да спят и си говорят тихичко, като правят предположения за тази неочаквана среднощна среща. Извинявам се на всички, започна Сет. Щом си ни извадил от креватите в 2 сутринта, значи имаш причина. Филип сложи ръката си върху ръката на Сибил. Да не си убил някой. Защото ако ще трябва да се отървем от тялото още тази нощ, най-добре да започваме, докато не се е зазорило. Благодарен на брат си за това,
че се опита да разведри атмосферата, Сет поклати глава. Не, все още не съм убил никого. Може би щеше да е много по-лесно за всички ни, ако бях го направил. Хайде, Сет. Изплюй камъчето и си спести разсъжденията, намеси се Кам. Колкото по-скоро ни кажеш какво не е наред, толкова по-бързо ще успеем да направим нещо по въпроса. Тази нощ се срещнах с Глория. Настъпи тишина. Плътна и страшна тишина. Сет погледна си Бил, защото знаеше, че тя най-много ще се разстрои. Съжалявам. Мислех, че ще намеря начин да се справя сам и да не ви казвам, но се оказа, че няма такъв. И защо не си ни казал? В гласа на Сибил имаше напрежение, а ръката и под пръстите на Фил видимо трепереше. Ако се навърта наоколо и те безпокои, ние трябва да знаем. Не е за пръв път, призна виновно той. Но трябва да бъде за последен. В гласа на Кам кипеше гняв. Какво става, Сет? Какво искаш да кажеш? Че идвала и преди и ти дори не си ни споменал за това? Не виждах смисъл да ви забърквам в тази мръсотия. Не исках. Мамка му. Кога? Кога е започнало всичко това? Кога за пръв път тя се е върнала за теб? Кам. Обади се Анна. Ако смяташ да ми кажеш да се успокоя, обърна се той към нея, направо си губиш времето. Спести си думите. Зададох ти въпрос, Сет. Когато бях на 14 години. Кучка. Ама и ти си един. Кам скочи от масата. Дру изтръпна. Не беше виждала досега такава ярост, толкова силна, люта и свирепа възбуда, готова да смачка всичко по пътя си. Значи през всички тези години тя е идвала тук, а ти не си казал нито дума? Няма защо да му крещиш сега, намеси се Етан и макар че гласът му бе спокоен, в очите му Дру забеляза нещо, което и подсказа, че и неговият гняв може да бъде толкова смъртоносен, колкото този на брат му. Пари ли искаше от теб? Сет понечи да отговори, но само вдигна рамене и поклати утвърдително глава. Е, сега вече можеш да му викаш, промърмори Етан на брат си. Ти си и плащал, така ли? И продължаваш да и плащаш? В гласа на Кам вибрираха изненада и яд. Защо, по дяволите? Какъв е бил смисълът? Щяхме да ритаме алчния и задник от тук чак до Небраска, ако ни беше казал. Щяхме да предприемем всички законови стъпки, за да я държим далеч от теб. Защо, по дяволите, си и позволил да те измъчва? Направих всичко, за да я държа далеч от вас. В края на краищата това бяха само пари. Някакви си жалки, нищожни пари. Моля ви. Исках тя да се махне и да ни остави на мира. Но тя продължи да се връща, рече тихо Анна. Тихо, защото собственият ти темперамент бушуваше под повърхността. Ако избухнеше, гневът на Кам щеше да изглежда като безобидна сродня на малко момче. Нали? Да, но... Трябваше да ни се довериш. Знаеш, че сме с теб и сме тук. О, Анна! Знаех това. Но не е този начинът да ни го покажеш, извика Кам. Давах и пари, вдигна ръце Сет. Само пари. Това беше единственият начин според мен да ви защитя. Трябваше да направя всичко, всичко, което можех, за да ви се отплатя. За да ни се отплатиш ли? За какво? За това, че ме спасихте. Гласът му потрепери от завладелите го чувства, а те бяха толкова силни, че потушиха всички останали емоции и в стаята настъпи тишина. Вие ми дадохте всичко, почтеност, чистота, нормален живот. Вие променихте вашия живот заради мен и го направихте тогава, когато не представлявах нищо за вас. Създадохте ми семейство. По дяволите, Кам, ти ме създаде, ти ме направи човек. Измина цяла минута преди Кам да продума. Но когато проговори, гласът му беше хриплив. Не искам да чувам от теб подобни глупости. Не искам да чувам за пари, разплащания и сметки. Той не искаше да каже това, борейки се с сълзите си, рече Грейс. Седни, Кам. Сега седни и чуй. Не му се карай и не му говори по този начин. Той е прав. Какво значи това? Почти подскочи Кам, но все пак се отпусна на стола. Кажете ми какво означава всичко това, по дяволите? Той никога няма да ми позволи да го кажа, опита се да започне Сет. Млъкни сега, прекъсна го Грейс. Те са те спасили и са го направили, когато за тях си бил само едно обещание, дадено на баща им. Но са те обичали. За това са го направили, защото са те обичали. Ние всички те обичаме. Ако не си благодарен за онова, което са направили и което не спират да правят и до днес, значи нещо си сбъркан. Аз исках да...
Почакай, отново го прекъсна Грейс и вдигна ръка, за да го спре. Любовта не изисква разплащане. За любовта няма пари и сметки. Кам е прав за това. Няма чекове, нито баланси. Кой колко взел, кой колко дал. Аз трябваше да ви се отплатя по някакъв начин. Но това не е всичко. Тя каза разни неща за Обри. Сет погледна Грейс и видя как цветът на лицето й се промени и тя пребледня. Обри, която досега тихичко хълцаше, повиши глас. Какво? Използвала е мен? Да. Каза, виж колко е хубава и ще бъде срамота и много жалко, ако нещо й се случи. Или пък на малката й сестричка, или на братовчедите й. Господи, разберете. Бях ужасен, толкова бях изплашен. Бях само на 14 години. Уплаших се до смърт, че ако кажа на някой, тя ще намери начин да отмъсти на Обри или да нарани някое друго от децата. Разбира се, че си бил уплашен, рече тъжно Анна. Тя е разчитала точно на това. А когато ми каза, че съм и бил длъжен за всички причинени и неприятности, как искала само неколко стотин долара, за да отпътува, реших, че това е най-добрият начин да се отърва от нея. Мили Боже! Грейс беше бременна с Дек, а Кевин и Брам бяха бебета. Исках само да си отиде, да се махне от тук. Да не закача никого от нас и да ни остави на мира. Знаела е, че ще постъпиш така. Сибил въздъхна и стана, за да отиде за каната с кафе. Знаела е колко много означава семейството за теб, как държиш на него и го е използвала. Винаги е била много хитра и умела да открива най-точния бутон, който да натисне. Най-слабото място, най-прясната рана, в която да сложи сол. Тя често ме използваше, когато бях дете, но не повече от 14. Сибил сложи ръка на рамото на Сет и го потупа окоръжително. Рей беше голям мъж и пак и плащаше. Тогава тя си отиде, нямаше я цели месеци, продължи разказа си Сет. Дори години. Но после се върна отново. Вече имах пари. Моят дял от корабостроителницата, който ми дадохте като наследство от Рей. Сет не печелех от картините си. Когато бях в колежа, тя ме посети два пъти, после се върна още веднъж. Тогава разбрах, че няма да ме изпусне. Не и задълго. Знаех, че е глупаво да й плащам. Когато се появи възможността да замина да уча в Европа, реших да отпътувам, защото смятах, че ако ме няма тук, тя няма да има причина да идва. Сет. Анна изчака, докато той я погледна. Затова ли замина за Европа? За да не идва тя повече тук? Погледът, който й хвърли, беше толкова яростен, но и така изпълнен с любов, че гърлото на Дру се стегна. Исках да отида. Трябваше да открия какво мога да направя сам. Това беше още една врата, която вие отворихте за мен. Но дълбоко в съзнанието ми. Да, това е причината. Тя натежа. Така е. Добре. Етан завъртя чашата си. Направил си онова, което си мислил, че трябва да сториш тогава. Какво мислиш сега? И какво става? Преди 4 месеца Глория се появи на прага на стаята ми в Рим. Беше с някакъв мъж, поредния, на чието врат се бе обесила. Чула за мен. Прочела във вестниците и си направила сметката, че гърнето е много по-пълно. Заплаши ме, че ще отиде в пресата, в медиите, в галериите и ще им разкаже цялата история. Нейната версия на историята, обясни Сет. Както тя я бе променила и изкривила. Отново искаше да натика името на Рей в кълта. Платих и се върнах у дома. Исках да си дойда, да бъда при вас. Но тя ме последва. Очевидно е тръгнала след мен. И ето на, за пореден път аз я доведох тук. Никога не си я довеждал, поправи го Филип. Наби си това в твърдата глава. Добре, тя сама се върна. Но този път парите не изстигнаха, не я задоволиха. Изглежда е останала наоколо, покрила се е някъде наблизо. И отишла в магазина на Дру. Заплаши ли те с нещо? Скочи към и лицето му отново почервеня от гняв. Опита ли се да ти стори нещо? Не. Дру поклати глава. Очевидно е узнала за връзката ми с Сет. Затова ме е добавила към коктейла, използвайки и мен като поредното оръжие, за да го нарани. Не я познавам, но от всичко, което чух и чувам, тя иска да го нарани почти толкова силно, колкото иска и парите. Иска да нарани и него, и вас. Не съм съгласна с онова, което Сет е направил, но разбирам защо го е правил. Погледът ти премина от лице на лице. Аз не би трябвало да седя тук, на тази маса, докато вие говорите за тези неща. Това си е семейна работа и е много лично. Но никой не се запита защо съм тук, какво правя сред вас в този час.
Защото си със Сет, моето момиче, отвърна просто Филип. Вие не знаете колко сте специални. Всички вие. Вие сте. Съюз. Дали това, че Сет се опитва да запази този съюз, е правилно или не, умно или глупаво, няма значение. Важното е, че той ви обича толкова много и не може да постъпи другояче. А тя знае тази слабост и я използва. Трябва да бъде спряна. Ето една жена с мозък, рече Кам. Ти плати ли нещо тази нощ, момче? Не, тя постави нови условия. Щяла да отиде в пресата и да разкаже историята. Много важно, дрън-дрън. Той изправи глава и осъзна, че голяма част от тежестта вече я няма. Но този път въвлече и Дру, завъртя и нея в мръсната пяна. Внучката на сенатор в секс-скандал. Знам, че са глупости, но ако го направи, ще повлече всички ни. Репортерите ще дебнат и причакват Дру в цветарницата, ще ви гонят и ще слухтят след вас, ще превърнат живота ви в ад. Животът на всички ни ще се обърка из громоляса. Не искам това да стане. Мамкай! Съвсем ясно произнесе Обри. Още едно момиче съкъл, намигна Кам. Колко иска този път? 1 000 000. Кам едва не се задави с кафето, което пиеше. Какво? 1 000 000 шибани долара? Няма да получи нито стотинка. С намръщено лице Анна потупа Кам по гърба, за да му мине. Този път нито стотинка. И никога повече. Нали така, Сет? Знаех, когато седнах в онази дупка, че трябва да престана да й давам. Да прави каквото иска. А ние няма да стоим с скръстени ръце, обеща Филип. Кога трябва да се видиш с нея отново? Утре вечер, с 10 000 в аванс. Къде? В оня гнусен бар за бараби в Сейнт Мишел. Това е по частта на Фил. Той да му мисли, рече Кам и се усмихна широко. Обичам, когато става така. Да, все ще измисля нещо. Защо не взема да направя закуска? Попита Грейс и се изправи на крака. А ти пък ще ни кажеш какво си измислил. Дручу много и различни идеи, мнения и аргументи и лудешки смях, от нейна гледна точка, който не разбра, а също и доста обидни упреци, които братята Куин си размениха, докато обмисляха плана. В същото време в тигана цвъртеше бекон, пържеха се яйца и се вареше кафе. Тя се чудеше дали липсата на сън е причина за забавените реакции и притъпеното й остроумие, или просто бе невъзможно един външен човек да поддържа скоростта и динамиката на разговора. Когато се опита да стане и да помогне да сложат масата, Анна само постави ръка на рамото и рече. Стой си, скъпа. Изглеждаш изтощена. Добре съм. Просто не мога да разбера всичко. Предполагах, че Глория не е извършила действително престъпление, но очевидно не е така, щом се каните да говорите с полиция и адвокат, вместо да се опитате да оправите нещата сами. Разговорът затихна. За няколко секунди не се чуваше нищо, освен цвъртенето на месото в тигана и бълбукането на кафето. Така, каза накрая замислено Филип. Това е още едно, странично мнение. Не е зле да го имаме предвид. Освен това трябва да бъдем подготвени, че ченгетата ще кажат на Сет колко голям глупак е бил да й плаща пари още първия път. Това е стара работа, ще кажат, нищо не може да се направи. Но тя го е изнудвала. Само с думи, съгласи се Етан. Няма да я арестуват за това, нали? Не, но... Предполагам, че адвокатът може да изпише цяла камара писма, доклади и какво ли не още. Може би ще успеем да я дадем под съд. В тази страна може да съдите когото си искате и за каквото и да е. Може би ще стигнем и до съдебната зала. Тогава ще стане грозно и вероятно ще се проточи с години. Но няма да е достатъчно, за да я спрете, настоя Дру. Тя би трябвало да плати за онова, което е направила. Трябва да я заболи, да се опари, за да не посяга повече. Ти работиш в системата, знаеш какво ще стане, обърна се тя към Анна. Така е. И вярвам в правораздаването. Но познавам похватите на Глория, както и номерата й. Колкото и да искам да си плати за всеки миг болка и нещастие, които е причинила на Сет, знам, че няма да стане. Това можем да направим само ние. Значи трябва да се справим сами, рече Камстон, нетърпящ възражение. Ще се изправим цялото семейство срещу нея и ще й дадем да разбере. Това е решението. Дру се наведе към него. Мислиш, че аз не мога да се изправя срещу нея, така ли? Кам се облегна удобно назад. Дру, ти си винаги добре дошла, но не седиш на тази маса само за украса. Ти също си с нас и ще устоиш.
Мъжете от семейство Куин не се влюбват в жени, които нямат кураж и характер. Дру не отмести очи от него. Това комплимент ли е? Той се ухили. Два комплимента. Тогава тя се отпусна и кимна. Добре. Тогава продължавайте. По начина на семейство Куин, каза, замисли се и добави, но все пак би било полезно, като се имат предвид нейният начин на живот и навици, да видим дали няма и някакви други, резервни варианти. Един телефон до дядо ми ще ни даде тази информация преди утре вечер. Ще й запари под краката, когато разбере, че играем твърдо. Това момиче ми харесва, рече Камна Сет. На мен също, отвърна той и взе ръката й. Но не искам да въвличам семейството ти в тази мръсотия. Поради това, че не искаше да въвлечеш твоето, сега седим тук в 4 сутринта. Тя пое блюдото с яйца, която обри и подаде, и си сипа малко в чинията. Твоята велика идея беше да се напиеш и да ме прогониш. Нямаш то, велик мислител. По-умно нещо не можа да измислиш. И как ти помогна то? Сед взе чинията от нея и се опита да наподоби една измъчена усмивка. По-добре, отколкото очаквах. Но не и благодарение на теб. Бих те посъветвала да не тръгваш отново по този път. Подай ми султа. И макар че цялото семейство ги гледаше, той протегна ръце, обхвана лицето и я целуна. Дълго и страстно. Дру, каза накрая, обичам те. Това е добре. Защото и аз те обичам. Тя хвана китката му и я стисна. А сега ми подай султа. Сет не вярваше, че ще може да заспи, но всъщност падна като отсечен дънер в леглото и спа непробудно като камък цели 4 часа. Когато се събуди в своята стара стая, дезориентиран и замаян, първата му мисъл бе защо Дру не е до него. Излезе от стаята и прескачайки стъпалата, отиде в кухнята, където завари Кам сам. Къде е Дру? Отиде на работа преди час. Взе твоята кола. Отиде на работа. Господи! Той разтърка с ръце очите си, опитвайки се да събере мислите си и да разбуди мозъка си след изпитото уиски, прекалено многото кафе и малкото сън. И защо не е затворила за днес? Тя също не е спала? Изглеждаше много по-добре от теб, момче. Да, сигурно. Все пак не е изпила половин бутилка Джеймисън. Е, каквото сам си надробил, това ще сърбаш. Да. Сет отвори аптечката, за да потърси аспирин. Кам напълни чаша с вода и му я подаде. Изпи го и ела да се поразходим. Трябва да си оправя стаята, да отида в града. Може да помогна на Дру в магазина. Тя ще се оправи и сама. Кам отвори вратата на кухнята. Хайде. Ако смяташ да ме биеш и риташ по задника, няма да издържа дълго. Мислих и за това. Но смятам, че боят до тук ти бе достатъчен. Виж, знам, че забърках големи. Просто млъкни. Кам го побутна към вратата. Имам да ти кажа някои неща. Той тръгна към Кея, както очакваше Сет. Слънцето беше силно. Беше все още само 9 сутринта, но температурата се покачваше и въздухът натежаваше. Искам да уточня нещо с теб. Говорих с Фил и Сетан по този въпрос. Мълчи. Заповяда му отново Кам, като видя, че се опитва да каже нещо. Мълчи и слушай. Ха, изглежда не ми е минало все пак. Грейс изказа някои мисли относно отплатата и аз няма да споря с нея. Ти искаше да. Казах да мълчиш и да ме слушаш. Ти беше на 10 години и ние направихме онова, което трябваше. Никой не иска отплата или благодарности, никой не иска да му връщаш нещо и фактът, че мислиш така, е много обиден. Не, ти не разбираш. Не съм искал да кажа това. Кам пристъпи заплашително към него. Аз казах ли ти да мълчиш? Или искаш да завържа езика ти на възел, за да не можеш да говориш? Да, ето че отново бе на 10 години, помисли си Сет. Нещата при теб се промениха по начина, по който трябваше. За нас също. Не спирам да мисля, че ако преди години не бях срещнал едно клещаво, тъжно и оплашено момченце, може би никога нямаше да срещна Анна. Може би щях да преживея целия си живот без нея, без Кевин и Джейк. Фил и Сибил нямаше да се съберат. Те се откриха, защото ти бе по средата. Смятам, че Етан и Грейс щяха да започнат да се срещат едва сега, почти 20 години по-късно, ако ти не бе част от причините, които ги тласнаха един към друг. Той направи кратка пауза и продължи. Та, питам те аз, колко ти дължим ние за нашите съпруги и деца? За това, че ни върна у дома и ни даде мотив да започнем бизнеса си. Извинявай.
Искреното съжаление, което прозвуча в гласа му, накара Кам да се обърка и да смекчи тона. Не искам да съжаляваш, дявол да те вземе. Искам да се събудиш. Аз съм буден. Събудих се. Животът е прекрасен, добави той. Баба Стела ми каза, че трябва да помисля върху това. Да. Тя обичаше старите филми. Не се съмнявам, че ако някой може да налее малко разум в коравата ти глава, това е мама. Аз обаче май не я послушах. Сигурно и на нея вече й е писнало от мен. Наистина трябваше да ти разкажа всичко веднага. Не си го направил, но това е вече минало. Както и да е. Продължаваме напред. Ще се оправим с Глория веднъж завинаги тази вечер. Аз също искам това. Сет се обърна към брат си с лека усмивка. Не мислех, че ще го кажа някога, но очаквам срещата си с нея тази вечер с нетърпение. Това отдавна трябваше да стане. Е, ще ме риташ ли по задника, или ще ми биеш шамари? Ще го оставим за друг път. Не се безпокой, няма да ти се размине. Просто исках да изляза на чист въздух, рече Ка ми прегърна Сет през раменете. След което най-неочаквано го бутна във водата. Не знам защо, каза той, когато главата на Сет се появи на повърхността, но винаги когато направя това, ми става по-добре. Радвам се, че мога да ти помогна, отвърна Сет, като изплю вода и отново се гмурна. Ти ще стоиш тук. Тази вечер ще свърши всичко. И от кога смяташ, че можеш да ми нареждаш къде да ходя и какво да правя? Опитвам се да си спомня, но сигурно съм пропуснала първия път. Няма да споря с теб. О, да, рече сладко Дру, напротив. Ще спориш. Тя няма повече да се доближи до теб. Това първо. Второ, мястото, където ще се срещнем, е истинска дупка и ти не бива да ходиш там. Така значи, вече решаваш къде мога да ходя и къде не. Точно това съм слушала през целия си живот. И точно от това избягах. Така че изобщо няма да те послушам. Дру. Сет отиде до задната врата на къщата и пак се върна. И без това ми е достатъчно трудно. Ако дойдеш, ще се тревожа как да те опазя от закачките и подмятанията на разни гамени и пропаднали пиендета. Мястото е по-лошо от дупка, направо си е бърдак. Не разбирам защо смяташ, че аз не мога сама да се оправя с гамени и пропаднали пиендета. Нали се оправих с теб? Много смешно. Ще се посмеем заедно, но след това. Искам веднъж завинаги да приключа с тази работа. Да я оставя зад гърба си. Моля те. Той смени тактиката и сложи ласкаво ръце върху раменете й. Остани тук и ми позволи да направя каквото мога. И каквото трябва. В очите му имаше повече молба, отколкото заповед. Тя нямаше как да не се предаде. Добре, щом ме молиш толкова мило. Така е добре, облегчено въздъхна Сет. Може би ще се опиташ да поспиш малко. С нощи почти не си спала. Не ми нареждай какво да правя. Няма, няма. Трябва да тръгвам. Ти знаеш кой си. Тя изви глава и го целуна бегло по устните. И аз знам. Само че тя не знае. Никога не е знаела. Когато двете коли тръгнаха, Дру излезе и застана на предната веранда на къщата заедно с останалите жени от семейство Куин. Вдигна ръка, за да им помаха, но Анна я хвана и свали. Това са нашите силни и храбри мъже, които отиват на битка. А ние жените оставаме тук, зад тях, в безопасност. Е, и какво? Да слагаме престилките ли? Измърмори Обри. Да правим картофена салата за утрешния пикник. Дру се огледа и видя в очите на останалите израз, който знаеше, че има в собствените й. Не мисля така. Добре тогава. Си бил погледна часовника си. Колко време пред ни нас ще им дадем? 15 минути им стигат, реши Анна. Ще вземем моя микробус, отсече Грейс. Сет седеше на бара, вперил очи в недокоснатата бира. Чувстваше, че страхът в стомаха му е съвсем истински. Винаги го усещаше осезаемо, когато знаеше, че ще види Глория. Тя бе поставила страха там. Мястото за среща, помисли си той, беше идеално за плана им. Сякаш бе пропито с атмосферата от ранното му детство, беше изпълнено с собствените му страшни и безмилостни демони и духове. Този път той имаше намерение да ги остави тук, да си отиде без тях, да ги напусне, след като всичко свърши. Беше решил да остави зад гърба си своето нещастно, мизерно детство. Да го остави като още една миризма в спарения задушен въздух. Искаше отново да се почувства чист. И цял.
Чудеше се дали Рей също бе изпитвал това, дали беше водил тази гадна война между Еростта и Скръпта. Обичаше да мисли за него. Както обичаше да си представя, че дядо му седи до него на бара. Но когато Глория влезе, останаха само двамата. Тя и той. Пияниците, играчите на билярд, барманът, дори невидимата връзка с духа на дядо му, изчезнаха. Стопиха се във въздуха и останаха само Сет и неговата майка. Глория се настани на стола, кръстоса крак връз крак и намигна на бармана. «Изглеждаш ми нещо изтощен», рече тя на Сет. «Тежка нощ, а?» «Ти също изглеждаш изтощена. Знаеш ли, седях тук и си мислих. Имала си толкова много и все хубави неща в детството си. Глупости. Затваряй си плювалника». Тя отпи от джина с тоник, който барманът постави пред нея. «Какво знаеш ти за тези неща?» «Голяма къща, много пари, добро образование. Майната им». Глория отпи яка глътка. «Всички в тази къща бяха задници и лайна. Ти ги мразиш. Защо?» «Майка ми бе студенокръвна риба, вторият ми баща хленчещ женчо. И накрая, сестричката ми си бил идеалната дъщеря. Нямах търпение да се спася, да ги пратя по дяволите и да живея. Не познавам родителите ти. Те не направиха нищо за мен. Сибил обаче никога не те е засегнала, нито обидила или наранила. Тя те прибра, прибра и мен, когато легна пред вратата й, защото нямаше къде да отидеш. За да ме командва и да се прави на господарка. Мръсна кучка. Затова ли я обра и отнесе всичко, докато бяхме в Нью-Йорк? Обра я душушка, след като ти бе дала под слон. Взех онова, от което имах нужда. Така се върви напред в живота. Трябваше да те издържам, да те храня и гледам, нали? Хайде да не говорим глупости. Никога не си давала пукната пара за мен. Единствената причина да не се отървеш от мен, да не ме оставиш на Сибил бе, защото разбра, че тя ме обича. Затова ме взе с себе си и открадна нещата й. Направи го, защото я мразеше. Взе вещите не за да ме храниш, а да си купиш наркотици и пиячка. А, да. На нея щеше много да й хареса, ако те бях оставила тогава. Щеше да се чувства права и да разправя на всички колко безсърдечна и лоша съм аз. Майната й, да си го начука. Онова, което взех от апартамента й, трябваше да е мое. То ми принадлежеше по право. Аз бях първата, аз трябваше да го получа. Не можах да те науча на това, колкото и да ти го набивах в главата. Научи ме на много други неща. Когато Глория разклати купчетата лед в празната си чаша, Сет поръча на бармена още едно питие. Рей дори не е знаел, че съществуваш. Но ти го мразеше. Когато той те откри и се опита да ти помогне, ти само го намрази още повече. Той ми дължеше много. Щом като не е можел да си държи рюкя на затворения чукъл някаква си идиотка колежанка, трябваше да плаща. За всичко се плаща, момчето ми. Запомни това от мама. И той ти плащаше. Дори не е знаел, че Барбара е бременна с теб. Не е научил, че си родена. Но когато ти му го каза, той ти плати. Това обаче не ти бе достатъчно. Опита се да го съсипеш, да го унищожиш с лъжите си. След това използва неговата почтеност срещу него самия и ме продаде сякаш бях кученце, от което искаше да се отървеш, защото вече ти е омръзнало. Наистина бях уморена от теб. Да те влача с мен цели 10 години, това направо ме разбиваше. Ти само ми пречеше. А старият Куин ми дължеше много, защото му дадох внук. Но всичко това бе добре дошло за теб, в края на краищата. Не можеш да отречеш, нали? Така е. И аз ти дължа много заради това. Сет вдигна чашата си с бира като за наздравица. Но това беше добре дошло и за теб, поне докато той бе жив. Ти просто го изтупваше за пари, за все повече и повече пари, като използваше мен за стръв. Хей, той можеше да те върне, ако иска. Ти не беше нищо за него, така както и аз не бях. Да, някои хора са просто глупави, слаби и естествено добри и вярват, че обещанията, дадени на едно 10-годишно хлапе, трябва да се спазват. Те са от онези, които мислят, че същото хлапе заслужава и трябва да получи нормален и почтен живот, да има дом и семейство. Той щеше да даде и на теб същото, ако бе поискала. Ти какво си мислиш? Че исках да се погреба в някакво си забутено, шибано градче на края на света и да се грижа за домакинството на един старец, който прибира безпризорни деца. Тя глътна джина си на един дъх. Това може да е твоята мечта, но не и моята. И ти си я получи. За какво хленчиш? А ако искаш да я запазиш, ще трябва да ми платиш.
както винаги си ми плащал. Носиш ли парите? Колко мислиш, че си получила досега от мен, Глория? Като сметнем и онова, което успя да изсмучиш от Рей, а сетне и от мен, трябва да са няколко стотици хиляди поне. Слава Богу, че не успя да вземеш нищо от братята ми. Опита се с обикновените си лъжи, заплахи и инсинуации, но те не ти пуснаха. Явно се справяш по-успешно с старци и деца. Тя изръмжа презрително. И те щяха да платят, ако бях поискала. Но си имах по-важни неща за вършене. Да хвана най-голямата риба. А ти, ако искаш да си опечеш работата, да продължиш да рисуваш картинките си и да не изтървеш внучката на сенатора, ще ми платиш. Ти така каза. Но хайде да уточним още веднъж условията. Аз ще ти платя 1 милион долара, като ти дам 10 000 в аванс тази вечер. В брой. Разбира се, че в брой. Ако не го направя, ти ще отидеш в пресата, а също и при семейството на Дру, и ще изплетеш поредната си мрежа от лъжи за това как си била използвана и оскърбявана от семейство Куин, начало с Рей. Ще изцапаш и окаляш всички, и тях, и мен, и Дру заедно с мен. Бедната, нещастната, отчаяната млада жена, почти момиченце. Борила се да отгледа сама детето си, молила се за помощ и накрая била принудена да даде детето си на коварния дядо. Хубава история, нали? Представям си я на първа страница във вестниците. Ще стане бестселър. Но няма да споменеш за онова, което вършеше, докато детето ти бе в другата стая. Нито за мъжете, на които позволяваше да го опипват, и как бе готова да го хвърлиш в лапите им. Няма да продумаш за наркотиците, за пиячката, за побоищата. За това как държеше сина си гладен, или го оставяше съвсем сам в тъмното и на студено, докато... Я стига си свирил на цигулка. Още малко и ще ме разплачеш. Тя се наведе съвсем близо до него. Ти ми беше като трън в задника. Направо трябва да ми благодариш, че те задържах толкова дълго при себе си. Сетне понижи глас и просъска. Имаш късмет, че не те продадох на някой от онези педофили. Щяха да платят цяла камара пари за теб. Ти щеше да го направиш, рано или късно. Тя свира мене. Все трябваше да получа нещо за теб, нали? Ти ме изнуди да ти дам пари, когато бях само на 14. Платих ти, за да спася и предпазя семейството и себе си. След това ти плащах, защото спокойствието струва повече от каквито и да е пари. Позволих ти да ме изнудваш. Исках онова, което ми се полагаше. Тя гаврат на третото питие. Оставих те да живееш и да работиш тук. Една глобална сумичка и ще продължиш да си живееш спокойния, скучен животец. Ако ме преметнеш, ще загубиш всичко. 1 милион или ще направиш всичко, което можеш, за да провалиш и съсипеш семейството, кариерата и връзката ми с Дру. Точно така. Поднесени на теб сика. Плащай. Сет отмести в страни бирата си и я погледна в очите. Не сега. Всъщност никога. Тя сграбчи ризата му и приближи лицето си към неговото. Не се ебавай с мен, момче. Напротив, точно това ще направя. Той бръкна в джоба си и извади малък портативен касетофон. Всичко, което си казахме с скъпата ми майчица, е записано тук. Може да стигнем и до съда, ако отида при полицаите с това. Когато тя се опита да го издърпа от ръката му, Сет я хвана за китката и я изви. Като говорим за полицай, се сетих още нещо. Те може би ще се заинтересуват да узнаят, че си избягала под гаранция от Форт Уорт. Ще излезеш на светло, ще те обявят за национално издирване и някой ловец на глави ще бъде щастлив да те хване и върне в Тексас и да получи наградата. Ах ти, кучи син такъв! Абсолютно точно определение, след като майка ми е кучка, отвърна спокойно Сет. Но не ти преча да се опиташ да продадеш своята версия. Сигурен съм, че всеки, който поиска да пише за теб и за нашата история, ще се заинтересува от това импровизирано интервю, което държа в ръката си. Искам си парите. Извика Глория и плисна остатъка от джина в лицето му. Четиримата мъжаги, които играеха билярд, се изправиха и обърнаха към тях. Сет стана от стола. И в този момент в кръчмата влязоха братята му и застанаха от двете му страни. Време е да оправим нещата и да ги сложим на мястото им. Кампах на палците си в предните джобове на джинсите и изгледа зверски Глория. Е! Ах ти, копеле! Всички вие сте копелета! Пръждосвайте се в преизподнята! Искам си паричките! Ние никога нищо не сме ти вземали, отговори спокойно Етан.
Никога. Взел ли съм нещо от нея? Попита Сет, като се обърна към бармена. Не съм видял, отвърна мъжът и продължи да бърше бара. Ако ще се биете обаче, моля, излезте навън. Не искам да чупите тук. Филип погледа лицата на четиримата мъже край билярдната маса. А вие? Искате ли нещо? Някакви проблеми? Единият от тях, едър като канара мъж, потропа с щеката си по земята. Боб каза, че момчето не е взело нищо от нея. Тъй, че нямаме работа тук. А ти, Глория, искаш ли неприятности? Преди да успее да отговори, вратата се отвори и вътре влязоха жените. По дяволите, промърмори през зъби Кам. Трябваше да се досетя. Дру прекоси бара и отиде директно при Сет, като мушна ръката си в неговата. Здравей, Глория. Странно, но майка ми не си спомня изобщо за теб. И няма никакво желание да се запознаете. Но дядо ми има. Тя извади от джоба си листче хартия. Това е неговият телефонен номер в офиса му на хълма. Ще се радва да говори с теб, ако му се обадиш. Глория грабна листчето от ръката на Дру и бързо се отдръпна, когато Сет пристъпи към нея. Ще ви накарам да съжалявате за това. Извика тя и си проправи път сред тях, като спря за миг пред Сибил. Не трябваше да идваш, Глория, промълви Сибил. Трябваше да си кротуваш. Сега ще изгубиш всичко. Кучка, ще съжаляваш? Ще ви накарам да плачете всички до един. Глория излезе през вратата, като им хвърли един последен убийствен поглед. Ти трябваше да си стоиш вкъщи, рече Сет на Дру. Да, знам. Но не можах, отвърна тя и докосна бузата му. 19. Къщата и дворът бяха пълни с хора. Раците вдигаха пара в голямата тенджера, а на поляната бяха разположени половин дузина маси за пикник. Ежегодното тържество на семейство Куин по случай 4 юли беше в разгара си. Сет си наточи бира, намери си сянка и като извади скицника, започна да рисува. Това беше неговият свят, помисли си. Приятелите, семейството, провлеченият говор на хората от крайбрежието и викащите деца. Миризмата на варени раци, на бира, на талки пудра, на трева. И на вода. Няколко хлапета бяха отплавали да ловят риба с лодка с ярко-жълто платно. Кучето на етанцам буркаше с обри в плитчината, както в старите времена. Сет дочу смеха на Анна и веселия звук от конски копита. Денят на независимостта. Това беше неговият ден на независимостта, каза си. Щеше да го помни до края на живота си. Празнувахме така тук още преди ти да се родиш, чуда казва тихо Стела до него. Моливът се изплъзна и падна от пръстите му. Този път не беше сън, помисли си Сет, леко замаян. Даваше си сметка, че седи на двора под сянката на дървото, заобиколен от хора, обгърнат от шум. И си говори с дух. Не бях сигурен, че говориш с мен. Ти забърка голяма каша и аз трябваше да дойда. Но добре, че най-накрая оправи нещата и сега всичко е наред. Тя отново носеше на главата си старата шапка, бе облечена с червена риза и избелели сини шорти. Без каквато и да е оформена мисъл, съвсем импулсивно, Сет вдигна молива, обърна страницата на скицника и започна да я рисува такава, каквато я виждаше, седнала доволно на сянка. Винаги съм се страхувал от нея, без дори да знам защо. Но това вече е минало. Добре. Но стой далеч от Глория, защото тя винаги ще причинява неприятности. Господи, явиш Крофорд? Нима е толкова остарял? Времето наистина минава, без значение какво правиш. Някои неща си отиват и биват забравени. Други заслужават да бъдат запомнени и дори повторени. Като това празненство, всяка година, година след година. Той продължи да я скицира, но нещо го стегна за гърлото. Ти няма да дойдеш повече никога, нали? Така е, скъпи. Няма да се върна отново. Тя го докосна и Сет осъзна, че никога няма да забрави усещането от допира на ръката и до коляното му. Време е да гледаш напред, Сет. Знам, че няма да забравиш онова, което е вече зад гърба ти, но трябва да гледаш напред. Виж моите момчета. Тя въздъхна дълбоко, като погледна към Кам, Етан и Филип. Пораснаха, имат си семейства. Щастлива съм, че им казах колко ги обичам и колко съм горда с тях, докато все още дишах. Тя се усмихна и потупа коляното му. Щастлива съм, че имах шанса и на теб да кажа, че те обичам. И че съм горда с теб. Бабо, искам да живееш достойно, иначе ще се наложи да се върна отново. Я виж, твоето момиче идва. Сърцето му подскочи в гърдите. Дру приближи и седна до него.
Искаш ли компания? Стига да е твоята. Толкова много хора. Май всички са тук. Тя се облегна на лакътя си. Сигурно в момента Сейнт Кристофър прилича на някой призрачен град. Да. Всеки ще мине от тук, пък макар и за малко. Над вечер ще намалеят, но пак ще останат доста, за да наблюдават фойерверките. Някои неща оставяш да си отидат, спомни си думите на Стела той. Други заслужават да бъдат повторени. Обичам те, Друсила. Какво ти стана изведнъж? Просто се сетих, че това е нещо, което заслужава да бъде повторено. Тя наклони глава и изгледа с интерес странната усмивка на лицето му. Можеш да го повтаряш винаги, когато поискаш. А ако дойдеш с мен у дома, ще си направим наш собствен фойерверк. На това вече му викам среща. Тя седна и разгледа рисунката. Но кого си нарисувал? Жената е чудесна. Има волево лице. И ми е някак си познато. Тя се огледа, за да открие модела. Къде е тя? Не си спомням да съм я видяла. Няма я тук. Той погледна за последно рисунката и затвори скицника. Искаш ли да поплуваме? Много е горещо, но не се сетих да си донеса бански. Наистина ли? Той се засмя, стана и я издърпа да се изправи. Но можеш да плуваш, надявам се. Разбира се, че мога. В момента, в който зърна в очите му немирните дяволити искри, тя разбра какво е намислил и се развика. Не си го и помисляй дори. Много е късно. Сет я грабна на ръце. Не дай. Да не си посмял. Дру се извиваше и се мъчеше да се измъкне от хватката му, но постепенно я обзе паника, когато той тръгна по кея. Пусни ме, глупчо. Никак не е смешно. Ще стане. Не забравяй да си поемеш дъх, преди да потънеш. Сет стигна до края на кея и скочи заедно с нея. Това е традиция в семейство Куин. Ще трябва да свикнеш с нея, обясни Анна и подаде суха риза. Не мога да ти обясня защо го правят, но го правят винаги. Изгубих си обувката във водата. Те ще я намерят. Дру седна на леглото. Мъжете са толкова странни същества. Просто трябва да помним, че понякога са на 5 години. Смятам, че тези сандали ще ти станат. Тя ги подаде на Дру. Благодаря. О, те са страхотни. Обичам обувки. Направо си умирам за обувки. Имам слабост към тях. Както аз към обеците. Просто нямам сили да им устоя. Знаеш ли, много те харесвам. Дру спря да се възхищава на сандалите и погледна Анна. Благодаря. И аз те харесвам много. Ти си истински подарък. Със сигурност щях да направя място в сърцето си за жената, която Сет обича. Както и всички останали. Но това, че те харесвам заради самата теб, е просто подарък. Исках да ти го кажа. Аз нямам голям опит с семейство като вашето. Че кой има? Разсмя се искрено Анна и седна на леглото до нея. Моето семейство не е щедро. Смятам да говоря с родителите си още веднъж. След като видях през какво мина Сет и какво трябваше да направи миналата нощ, осъзнах, че трябва да опитам. Но каквото и разбирателство да постигнем, никога няма да бъдем като вас. Те няма да приемат Сет така, както вие приехте мен. Не бъди толкова сигурна. Анна я прегърна през раменете. Той знае как да печели хората. Има талант за това. Със сигурност го знам, нали се влюбих в него. Тя притисна с ръка сърцето си. Направо е страшно колко много го обичам. Познавам това чувство. Скоро ще се стъмни. Анна леко притисна Дру. Хайде да си вземем по чаша вино и да си намерим хубаво място за гледане. Когато излязоха навън, Сет я посрещна с глупава усмивка, целият мокър, подгизнал от вода, държащ в ръката си мокра обувка. Намериха. Тя я взе и я остави на прага, където бе другата й обувка. Ти си голяма маймуна. Госпожа Монро донесе домашен сладолет с праскови. Той протегна другата си ръка, която досега бе крил зад гърба си. В нея държеше фунийка с сладолет. Ме. Тя презрително изсумтя, но взе фунийката. Искаш ли да седнем на тревата и да гледаме фойерверките? Дроблизна с език сладоледа. Може би. Позволяваш ли ми да те целуна, когато никой не ни гледа? Може би. А ще разделиш ли този сладолет с мен? Категорично не.
Докато Сет се опитваше да получи своя дял от сладоледа с праскови, а възбудените деца скачаха и пищяха от възторг при първата експлозия от светлини и цветове в нощното небе, Глория Делаутер зави и влезе в паркинга зад сградата на лодки от братя Куин. Тя спря рязко и остана да седи, задушена от смесените сокове на яростта, която я тресеше, и погълнатата цяла Пинтаджин. Те трябваше да си платят. Всички до един. Копелета мръсни. Мислеха си, че ще я оплашат, ще я премахнат от пътя си и ще се върнат в глупавата си къща, за да й се присмиват. Щяха да видят кой ще се смее последен, когато приключи окончателно с тях. Те й бяха длъжници. Дължаха и пари. Тя удари с ръка кормилото, обладана от ярост и мисли за страшно отмъщение. Щеше да накара този кучи син, когато бе родила, да съжалява. Щеше да накара всички да съжаляват, че са си имали работа с нея. Глория излезе, клатушкайки се, от колата, защото джинът в главата й направо се плискаше. С олюляване отиде до багажника. Господи, обичаше да бъде пияна, замаяна. Хората, които живееха живота си трезви и праведни, бяха такива скучни задници, тъпанари. Светът беше пълен с задници, помисли си, докато пъхаше ключа в ключалката на багажника. Ти трябва да се лекуваш, Глория. Ето това и казваха всички. Безполезната и майка, която не струваше пет пари, безгръбначният и паструк, надутата и сестра. И оня светец Будала, дето и беше баща, Рейкуин. И той се опита да я учи и превъзпитава. Това бяха пълни глупости. При четвъртия опит успя да вкара ключа. Вдигна капака и подсвирна от задоволство, когато извади двете туби с бензин. Ще им спретна такива незабравими, шибани фойерверки. Ще си направим истински празник. Отново се препъна, стъпи на криво с едната обувка, която се изхлузи от кръка й, но Глория бе толкова пияна, че дори не забеляза това. Коцукайки, довлече тубата до вратата на работилницата и се изправи да си поеме дъх. Трябваше известно време, за да отвинти първата капачка. Докато се мъчеше, непрекъснато сипеше ругатни по адрес на момчето от бензиностанцията, което ги бе напълнило за нея. Още един задник в света, пълен с задници. Псуваше и попържаше Глория. Но доброто и настроение се възвърна, когато изсипа бензина върху вратата и острият му силен мирис изпълни въздуха. Натикайте си дървените лодки в задника. Мамка ви, Куин. Да ви го начукам. Разля бензин и върху тухлената стена, върху стъклата на прозорците, върху красивите храсти, които Анна бе посадила край основата на сградата. Когато едната туба се изпразни, взе другата. Беше истинско удоволствие да я хвърли, наполовина пълна през прозореца и да чуе звъна на счупеното стъкло. Сетне се наведе над куфъра и извади две бутилки, които предварително бе напълнила с бензин и запушила с парцали. Ето ви коктейл Молотов. Ще ви хареса? Приготвила съм два копелета. Тя штракна запалката си и на лицето й се изписа усмивка, когато я поднесе към парцала. Той пламна по-бързо, отколкото предполагаше, и опари пръстите й. Леко стресната и оплашена, Глория запрати бутилката към прозореца, но уцели тухлената стена. Подяволите! Извика сърдито, защото пламъците подпалиха храстите, запълзяха по земята и тръгнаха към вратата. Но тя искаше много повече. Приближи по-наблизо и когато топлината на огъня започна да ближе лицето й, запали и втората бутилка. Този път целта бе по-близка. Глория чу звъна на стъклото и видя пламъците, които избухнаха, когато бутилката се счупи на пода вътре в работилницата. А сега да ви видя. Цунете ме отзад. Крещеше тя, докато се наслаждаваше на разгарящия се пожар, преди да изтича към колата си. Ракетата експлодира в небето под формата на фонтан от златисти искри. Сет се чувстваше почти оглупял от възторг, докато гледаше небето и притискаше с ръце кръста на Дру, седнала между краката му. Когато бях зад океана, това наистина ми липсваше. Подобно усещане го няма никъде по света, рече и той. Да седиш в задния двор на къщата си на 4 юли и да гледаш как небето полудява. Той целуна нежно врата й. Наистина ли ще получа своя собствена заря тази вечер? Вероятно. Всъщност, ако се държиш прилично, може да ти позволя да. Тя млъкна и вдигна поглед към него, защото той скочи на крака и я вдигна. Кам тичаше към тях. Работилницата гори. Когато пристигнаха, пожарната команда вече се бореше с пламъците.
Вратите и прозорците бяха изгорели напълно, а стените около тях бяха съвсем черни. Сет стоеше с свити юмруци, гледаше как водата се излива върху пламъците и как отвътре пушекът излиза на голяма тъмна вълна. Помисли си за нещата, които бяха в стария тухлен хамбар. За потта и кръвта, които бяха пролети при построяването му, за всичко, което бяха вложили в него, и за гордостта на семейството, когато го постигнаха. Сетне се наведе и вдигна от земята една обувка с висок ток и без пета. Това е нейната обувка. Стой Санна и другите, каза той на Дру и отиде при братята си. Няколко хлапета са чули експлозиите и са видели кола да се отдалечава от паркинга. Кам търкаше с ръце очите си, които смъдяха от дима. Няма съмнение, че е била умишлен палеж, след като е оставила тубите след себе си. Децата описаха колата, познаха и модела. Не е стигнала много далеч. Ще види тя. Ще си го получи, заяви ядосен Сет. Отмъщава си на нас, но ще й го върнем двойно. Да, добре. Спокойно. Ще бъде изненадана. Този път ще отиде в затвора. Но преди това добре ни подреди. Няма страшно, имаме застраховка, успокои го Ками и загледа почернелите стени, стъпканите храсти, дима, който все още се стелеше над изгорелите врати и прозорци. Болката в сърцето му се усилваше. Сякаш някой го бе хванал с железни пръсти, стискаше и не го пускаше. Ще го построим отново, заедно. Можем да го направим. А ако ти пак се чувстваш виновен и си на път да ни се извиняваш. Или да избягаш от нас. Не. Сет поклати глава. С това е свършено. В този момент се приближи Обри и той й подаде ръка. Нали ние сме добре, рече тя и стисна пръстите му. Това е важното. Но сълзите, които се стичаха по лицето й, не бяха предизвикани от пушека. Голяма бъркотия, рече Филип, като ги приближи. Лицето му бе цялото в сажди, дрехите също. Но свърши. Хлапетата, които са се обадили на 911, са ни спасили. Пожарната е пристигнала за минути. Иначе всичко щеше да изгори. Взели имената им? Попита го Кам. Да. Той въздъхна. Етано ще говори с началника на пожарната. Той ще ни каже кога можем да влезем вътре. Но първо следователите трябва да си свършат работата. Кой от нас ще говори с жените да заведат децата в къщи? Филип бръкна в джоба си и извади монета. Ще хвърляме езитура. Ако ези, отиваш ти, ако е тура, аз. Добре, но аз ще хвърлям. Твоите пръсти са доста лепкави и няма да хвърлиш добре. Да не искаш да кажеш, че съм мошеник? За кое, за това ли? Абсолютно си прав. И това са думи на брат. Ти си безчувствен, рече Филип, но му подаде монетата. Подяволите. Кам подсвирна през зъби, когато се падна ези. Не си помисляй да искаш две от три. Като ругаеше тихичко, Кам върна на Филип монетата и тръгна към жените. Ама че късмет. Така. Филип скръсти ръце и загледа сградата. Можем да я зарежем, да я продадем, да отидем на Тайти и да отворим бар. Ще прекарваме дните си, като ловим риба, докато почернеем като маймуни и по цели нощи ще правим любов с жените си. Аха. Да живеем на остров и да пием ром, докато пукнем. Никога не съм имал желание за това. Филип потупа Сет по рамото. Тогава значи ставаме двама. Да го предложа ли на Етан, да видим какво ще каже. Той кимна към брат си, който прекосяваше калната ливада и идваше към тях. Няма смисъл. Той не обича ром. Но оптимизмът, с който се опитваше да говори, се изпари, когато видя лицето на Етан. Хванали са я. Етан избърса челото си с ръкав. Седяла си в един бар на не повече от 5 мили от тук и се наливала джин. Ти наред ли си, хлапе? Попита той Сет. Нищо ми няма. Добре тогава. Може би трябва да отидеш и да накараш момичето си да се прибере в къщи. Нощта тук се очертава дълга. Наистина беше дълга нощ. И още по-дълъг ден след нея. И щяха да минат още дълги дни и седмици, докато лодки от братя Куин бъде напълно възстановена и заработи отново с пълна пара. Бяха влезли, той и братята му, в полуизгорялата сграда и бяха тъгували всички заедно над останките на красивия, наполовина построен скиф, който сега не бе нищо повече от черни, изгорели гради. Сет тъгуваше за скиците от детството, които бяха станали на пепел. Можеше и щеше да ги възстанови. Но не можеше да възстанови радостта, която всяка от тях му бе донесла, когато я бе рисувал.
Когато повече нямаше какво да се направи, Сет си отиде вкъщи, изми се и заспа. Почти се здрачаваше, когато на другата вечер отиде с колата при Дру. Беше изморен до мозъка на костите си, но главата му бе ясна и можеше да мисли така, както никога досега в живота си. Носеше със себе си една люлка за веранда, която бе купил и пренесъл с камиончето на кам. В багажника бе сложил инструментите си. Когато Дру излезе, той вече пробиваше една дупка, за да закрепи люлката. Нали каза, че искаш да имаш люлка на верандата? Мисля, че точно тук е мястото. Да, мястото е идеално. Тя пристъпи и го докосна. Разкажи ми. За това съм дошъл. Извинявай, че вчера не ти се обадих. Знам, че си бил зает. Половината град днес влезе и излезе от магазина, всички са били на мястото по време на пожара. Получихме дори повече помощ, отколкото очаквахме. Вторият етаж не е засегнат. Дру знаеше подробностите. Новините се бяха разпространили из градчето по-бързо и от пламъците на пожара. Но тя искаше той да й разкаже. Главното помещение е напълно разрушено. Загубихме почти всички инструменти и машини, корпуса на кораба. Застрахователният агент досега беше там. Каза, че застраховката ще покрие щетите. Ще се оправим. Да, ще се оправите. Той пристъпи, за да пробие втората дупка. Арестуваха Глория. Децата познаха колата й, а момчето, което й е продало бензина, я разпозна. Освен това е оставила отпечатъците си върху тубите и върху бутилката, която е хвърлила вътре. Когато я хванаха и заведоха на разпит, беше все още само с една обувка. Напоследък ми върви да намирам изгубени обувки, не мислиш ли? Съжалявам, Сет. Аз също. Но знам, че вината не е моя. Всичко, което успя да постигне, е да подпали сградата. Не успя да ни нарани. Всъщност, тя и не може. Ние сме нещо, което тя не може да докосне. Той сложи подпорите, върза веригата и я дръпна, за да опита здравината. Не, че ще спре да опитва. Сет не прехвърли и другата верига. Глория ще отиде в затвора. Говореше спокойно, а Дру си помисли дали той не се заблуждава, че може да скрие умората, изписана на лицето му. Но няма да се промени. Не може да се промени, защото не може да се види. И когато излезе, можеш да бъдеш сигурна, че ще се върне рано или късно отново тук и ще ни изиграе ново представление, за да изкопчи пари. Тя присъства в живота ми, но аз мога да се справя с нея. Той натисна силно люлката, след нея разлюля и я остави да се люлее. Знам, че е прекалено много да молиш някой друг за същото. Да, аз имам намерение да говоря сериозно очи в очи с родителите ми. Но не мисля, че това ще промени нещо. Те са алчни и недоволни хора, които искат най-вероятно да продължат да ме използват като оръжие един срещу друг или като извинение за това, че не са имали смелостта да се справят с брака си според собствените си желания и условия. Но те са част от моя живот и аз също мога да се справя с това. Тя помълча и поклати глава. Прекалено много е да искаш от някой друг същото. Сигурно. Искаш ли да я опиташ? Да. Двамата седнаха на люлката и се залюляха, докато мракът се сгъстяваше, а водата тихо се плискаше в брега. Устройва ли те да е тук? Със сигурност. Точно това е мястото, където щях да я сложа. Дру. Аха. Ще се омъжиш ли за мен? Устните й леко се извиха в ъгълчетата. Това е и моят план. Хубав план. Той взе ръката и я вдигна до устните си. Искаш ли да имаш деца от мен? Очите й запариха, но тя продължи да ги държи затворени и да се люлее бавно. Да, това е втората точка от плана ми. Знаеш как обичам да планирам всичко. Той обърна ръката и целуна дланта. Ще остарееш ли с мен, тук, в тази къща край водата? Сега тя отвори очи и позволи на първата сълза да се търкулне по бузата й. Знаеше, че това ще ме разплаче. Но само малко. Ето, вземи. Той извади един пръстен от джоба си. Тънка златна халка с малък кръгъл рубин. Много е обикновен и прост, но е на Стела, моята баба. Сложи го нежно на пръста и продължи. Момчетата сметнаха, че на нея би и харесало аз да го притежавам. Ох! Какво? Пръстите изтиснаха неговите, а с другата си ръка тя докосна лицето му. Това е най-прекрасното нещо, което можеш да ми дадеш. Той я целуна и я привлече към себе си. Един наистина много умен човек ми каза, че трябва да се гледа напред.
Не бива да забравяме онова, което е зад нас, но трябва да вървим напред. Започваме сега. Точно сега. Тя отпусна глава на рамото му и задържа ръката му в своята. Двамата се люляха на люлката в тъмнината, докато водата потъмня съвсем и в мрака литнаха светулки.